Ярослав Вайс. Кутията на Пандора. Ярослав Вайс е представител на младото поколение чехословашки фантасти. Той е роден през 1946 година в Прага. Дълго време се е занимавал с журналистика, а от няколко години работи в издателство Млада фронта. В своите разкази той размишлява за бъдещето на човечеството, за неговите социални и етични проблеми. Фантастиката на Вайс не е ограничена от строгите рамки на науката, но безспорно корените й, обогатени от оригиналните и остроумни прогнози на автора, трябва да се търсят именно там. Светослав Славчев, с малко усмивка, с малко тъга. Ако трябва съвсем кратко да се характеризира научната фантастика на Ярослав Вайс, то характеристиката ще е следната – остроумна, хуманна, въздействуваща. Това, разбира се, няма да е изчерпателно, но навярно ще съдържа по-важните черти от интересната фантастика на Вайс. Остроумието е особено качество. Или го имаш, или го нямаш и колкото и да се стараеш, нищо не може да го замени. Вайс не се старае, остроумието му е присъщо. В един миг той ни показва света в необикновен ракурс, неподозираната аналогия ни очудва, подтекстът ни кара да се усмихнем. В следващия миг вече не се усмихваме, неочакваният обрат ни е разкрил конфликта от съвсем друга страна. Остроумието. Ако нещата се изчерпват само с него, фантастиката би започнала да ни досажда след първите страници. Нужен е зарядът на етичния конфликт, от който човек търси изход. Търси и иска литературата да му го показва, независимо дали е съгласен с нея или не. Етичните конфликти, които Вайс фантастът ни поднася, имат широк спектър. Както самият той твърди, това са проблеми на човека, които човешкото знание е преместило във времето или в пространството. Те може да са в духовното обедняване, предизвикано от безмозъчната техника, в непредвидимите последици от високомерния ни антропоцентризъм, в превръщането на науката в оръдие на отмъщението. Но са около нас. И ние продължаваме наивно да се правим, че не ги забелязваме. Но и най-острият етичен конфликт не би ни развълнувал, ако писателят не владее магията на въздействието. Ако с майсторството на художественото внушение не застави читателя да се запита «Аз къде съм? На чия страна съм?» Вайс умее да въздействува, неговият читател си задава тези въпроси. Той наистина трябва сам да си отговори на чия страна ще бъде, кое ще приеме за добро и зло, ако. Могъщото ако на фантастиката отмества времето и пространството, за да направи конфликтите още по-релефни и още по-съвременни. Всеки разказ е всъщност въпрос. Справедливо ли е злодейството да получи разплата от една дехуманизирана наука върху лак? А дали хипертрофираното ни човешко самомнение не е другата страна на космическата свръхжестокост затвор? Защо късогледството в науката подхранва инопланетната потай ретроградност сонди? Тя, разбира се, не е инопланетна тази ретроградност и сама се смята за венец на творението. Въпроси, които Вайс ни поднася с малко усмивка, но и с малко тъга. А отговорите? Те не са еднозначни, фантастиката на Вайс има свои морални позиции, но съвсем не е морализаторска. Читателят може да избира своето поведение в едно условно бъдеще, може да се преценява в едно условно минало. Но винаги ще остава зърно на съмнението, а дали все пак? И всяко съмнение вече е размисъл. Фантастиката на Вайс не е ограничена от строгите рамки на науката, но корените й са безспорно в науката и нейните проблеми. Може би защото той самият идва в фантастиката от популяризацията на науката, както цяло поколение фантасти от 70-те години. Роден е през 1946 година в Прага, завършил е факултета по социални науки, дълго време е работил като журналист. Публикувал е множество научно-фантастични разкази, значителна част от които са събрани в три книги. Експеримент на третата планета 1976, Кутията на Пандора 1979 и Морето на времето 1986. Някои от тези разкази са публикувани и у нас археологическа находка, Експеримент на третата планета. Интересно е, че Вайс с удоволствие пише и фантастични приказки за деца и криминални разкази. Защо не, по сюжетите, които поставят човека в изключителни, екстремни ситуации, и по играта на въображението криминалните разкази и романи имат нещо доста родствено с фантастиката. Вайс обяснява това явление по-различно. Той смята,
че в нашата епоха, когато науката променя и света, и мисленето, другите литературни жанрове все повече ще се ползват от елементи, които досега бяха типични само за научната фантастика. И в бъдеще жанровете ще започнат да се сливат. Любопитна мисъл, която може и да се окаже вярна. А за сега представяме на нашия читател само фантаста Ярослав Вайс, който ни говори остроумно и човечно, с малко усмивка и с малко тъга. Един ден на Калисто е равен на година на Земята, а колеите на Двети старши сержант Луснок не бяха роботи, службата на Юпитеровата луна Калисто щеше да им тежи като незаслужено наказание. Не че беше опасна или имаше много работа. Напротив, на това осеяно с язвите на кратер и късче от скали и лед, което кръжеше заедно с гигантския Юпитер в Слънчевата система, човек по-скоро можеше да полудее от скука. По-точно, ако е полицай. Иначе, общо взето, хората идваха тук с удоволствие, дори с голямо удоволствие. Още първата научна експедиция, приземила се на Калисто, бе установила, че тя не е само един прекалено тъмен, прекалено сив и прекалено прояден от метеорити свят, както се смяташе до тогава на Земята, след като първите пътници бяха прилетели край нея. Напротив, тази Юпитерова планета, голяма почти колкото Меркурий, неочаквано се оказа просто очарователна. Познавачите на митологията твърдяха, че в това няма нищо чудно, нали тя носеше името на Калисто, дъщерята на Лаокоон, която била толкова красива, че самият Зевс си загубил ума по нея и я изнасилил. Сега вместо върховния бог безименните туристи изнасилваха Калисто. Те прииждаха тук с стотици и не искаха да изпуснат нищо от този необикновен свят. На повърхността на планетата човек се чувствуваше като в гигантски калейдоскоп. Слънчевите лъчи се отразяваха в скалите и в блестящите ледникови върхове и се пречупваха в неизчерпаемо множество оттенъци. Светлината придобиваше особени багри, а, както се говореше, и аромат. Не беше чудно, че сред тази лъчезарна игра хората изпадаха в необикновено жизнерадостно и приятно настроение, каквото не успяваше да предизвика никой от опятите, познати през хай век. После дойде следващото откритие, своеобразното радиационно поле с благотворно здравословно въздействие. Балнеолозите по изключение се съгласиха с хипохондриците, че тукашното лечение може да се препоръча на всеки го. Никъде другаде в Слънчевата система силите на човека не се възстановяваха така бързо, както тук, независимо дали ставаше дума за обитател на Марс или на Земята. Разбира се, никоя туристическа агенция не можеше да пренебрегне такъв изключителен обект. Но в острата конкурентна борба загубиха всички. Луната Калисто бе обявена за природен резерват, който можеше да се посещава само от редовни туристически групи на пътническата агенция на ЮНЕСКО. Тя издигна недалеч от най-красивия кратер малко градче от хотели, а около него прокара мрежа от туристически пътеки. Група инженери построиха инсталация за изкуствена атмосфера, наистина малко по-рядка от земната, но за това пък витаминизирана. По цялото земно кълбо се появиха рекламни надписи, които уверяваха, че един ден на Калисто е равен на година на Земята, и в резултат на това записванията за триседмичните екскурзии започваха почти година по-рано. Трите седмици обхващаха престой на планетата, докато траеше една нейна обиколка около Юпитер непълни 17 дни, а останалото време поглъщаше пътят от Земята до Калисто и обратно, евентуално от Марс до Калисто и обратно. Всеки можеше лесно да пресметне, че след това най-съвършено освежаване му остават още 3 месеца и една седмица отпуск. Ракетите от Земята и от Марс полицейски участък, където служеха лейтенант Двети старши сержант Луснок, беше точно на половината път от летището до градчето. Те бяха биологически роботи от ентото поколение. От хората можеше да ги различи само опитен робот-психолог, и то едва след като заговорят, издаваше ги неизменната интонация, от време на време, неправилно поставеното ударение, дължащо се на колебанията в напрежението на електрическия ток, рядко и някое непривично ново словосъчетание, резултат на тенденцията човешката реч да се възприема формално, а не смислово. Това беше обяснимо, роботите от този тип си обменяха по друг начин наистина важните информации. Ето защо обикновено не беше лесно да бъдат разпознати по говора. Лейтенант Двети старши сержант Луснок се разбираха безмълвно посредством предаванията на мозъчните компютри направо на някои от програмираните езици.
С хората не им се налагаше да говорят, защото можеха да отгаднат повечето от това, което те искаха, или напротив, не искаха да им кажат. Роботите полицаи имаха и други предимства. Бяха неподкупни. Не се поддаваха на настроения. Никой не можеше да злоупотреби с тях. Гарантираха обективност и справедливост без тайни намерения и цели. Нямаха семейства, които да издържат, така че не им бе необходима заплата. Не се нуждаеха от 8 часов сън в денонощието, не им трябваха кухни, столови, нито пък туалетни и душове. Те бяха винаги еднакво бодри, реакциите им, неотслабващи. А когато случайно влизаха в стълкновение с нарушители на закона, в най-лошия случай отиваха на ремонт. Двамата полицаи седяха на горния етаж на прозрачната сграда, която много приличаше на преобърната купичка за компот. Там беше техният участък и в него те действуваха точно по определените им програми. Лейтенантът тъкмо съставяше дневния отчет, след по-малко от половин час целият тукашен чудодеен калейдоскоп щеше да изчезне в тъмносин мрак, а старши сержант Луснок се взираше с неподвижни очи в телевизионните екрани, върху които бавно, сантиметър по сантиметър, се отразяваха отделните сектори от повърхността на Калисто. «Шефе, явище! Елате да погледнете! Тук нещо не ми харесва», наруши неочаквано тишината Луснок. Впрочем, по-точно казано, освен тихия шум от принтера в помещението не се чу никакъв звук. Старши сержантът само излъчи информацията и проистичащия от нея импулс. Лейтенантът улови излъченото и потвърди, че го е приел. «Нещо се мотае там», продължи старши сержантът. Верт се надигна от стола и проточи врат към екрана. Лещите в очите му, също като тези на Луснок, сами увеличиха телевизионния образ, проясниха го и изследваха детайлите. Същевременно се включиха и детекторите за улавяне на вълни извън спектъра на видимата светлина. В сектор Ект-45, на около 5 км от преобърнатата купичка за компот, нещо се движеше в страни от означените туристически пътеки, където сега трябваше да се виждат само неподвижните громади от леден кристал. Колкото по-внимателно се вглеждаха, толкова по-ясно им ставаше, че това е човек. Компютрите в главите им моментално прецениха и анализираха установените данни. Човекът беше висок 163,2 см, тежеше заедно с облеклото си 56,34 кг, телесната му температура бе точно 36,4 градуса. Беше от мъжки пол, имаше светло-сини очи, кестеняви къдрави коси и леко вирнат нос. «По дяволите, какво прави още там?» излъчи лейтенантът. От старши сержантът той не долови нищо освен автоматичния сигнал, че информацията е приета, което означаваше, че не е необходимо да повтаря въпроса си. «Има ли съобщение от хотелите, че някой липсва?» Старши сержантът погледна към контролното табло. Зелените светлинки блестяха спокойно и уверяваха, че всичко е наред, че гостите до един са се прибрали и падащият здрач не застрашава никого. Служителите в рецепциите на Калисто специално следяха никой от туристите да не остане навън през нощта. Въпреки изкуствената атмосфера, разликата между дневната и нощната температура беше огромна, студът достигаше до минус 198 градуса. За човек, останал навън след смрачаване, това имаше тежки последици. То означаваше да замръзне до кости, а размразяването с съживяване струваше скъпо и беше болезнено, пък и не гарантираше 100% успех. На всичко отгоре целият случай обикновено се съпровождаше с неприятни разправи между клиента и пътническата агенция, от които законно печелеха само юристите. От друга страна, космическите студове имаха и своите изгоди, те почти съвършено стерилизираха средата. «Никой нищо не е съобщил», информира го старши сержантът. В същия миг през електронния му мозък прелетя мисъл. «Провери най-напред дали информационните участъци са в изправност», нареди лейтенантът. «После за по-сигурно попитай във всички хотели. През това време аз ще приготвя в съдалета. Може да е някой градисчия». Малко преди това същата мисъл бе обезпокоила и старши сержанта. За случаите, когато се появи нередовен пътник, двамата имаха специална високоефективна програма, която до този ден още не бяха използвали. Сега, изглежда, се откриваше такава възможност и правилото за най-целенасочено използване на всички съставни части на техните синтетични личности изискваше да я приложат. 20 минути по-късно човекът седеше пред тях.
В помещението както обикновено беше тихо. Старши сержантът седна малко по-встрани с апарата за записване. Лейтенантът придърпа стола си към масата, зад която бяха настанили задържания. Столът изскърца. Двамата гледаха мълчаливо човека и оживено разговаряха помежду си. Все пак можех да се досетя, че това е момче, шефе, излъчваше старши сержантът. Каза ли ви как е попаднало там? Не каза, кисело излъчи шефът. Играя си на герой и не възнамерява да разговаря с мен. Ако не бях робот, а човек, щях да го натупам по задника и, току виж, му минал ме ракът. Но нямам право. А си го заслужава. Ако го бях намерил четвърт час по-късно, щеше да е вече ледена шушулка. Заслужава си пердаха, съгласи се старши сержантът. Ако му бях баща. Приказваме си само, излъчи лейтенантът. Той е човек, а ние сме машини. На колко години е? Бързо промени темата старши сержантът. 10-12. При хората не можеш лесно да отгатнеш, стандартът за височина е доста променлив. Какво казаха хотелиерите? Никъде никой не отсъствува. Впрочем не съм питал специално за деца, но те сами щяха да ми кажат. Нали за децата внимават най-много? А като братисчия днес той е имал нулева възможност. Как така? Отново направих проверка на летището. Ракетата, която пристигна днес, не е излетяла направо от земята. Пътуването е дилуксе, срещу допълнително заплащане са симулирали космическа катастрофа. Хората много обичат такива глупости, мислят си, че това ги закалява или кой знае какво. Този път са инсценирали сблъскване с астероид, затова пътниците е трябвало да се прехвърлят в нов кораб. И понеже на всичкото отгоре са си играли и на разкъсване на предпазната обвивка на реактора, вторият кораб не е трябвало да се приближава, те от заразената зона са се измъкнали, уловени за аварийния кабел. Един след друг. Абсолютно невъзможно е момчето да се е прехвърлило, без да го забележат. Дали не е било на втория кораб? Да. Ако се е укривало на него през всичките 3 месеца, докато той е бил паркиран с автоматичен пилот и криогенен режим в орбита около Ганимед, тогава може. Откажете се от тези дързости, старши сержант. Последва светкавично нареждане. Слушам, лейтенант. И по-нататък. Има само една възможност, да е останал тук от последната екскурзионна група. Макар че изглежда твърде странно. Вероятността да са го забравили е почти нулева. Така че трябва да са го оставили нарочно. Нарочно. Съмнявам се. Ако беше възрастен човек, да. Но дете, нали знаеш колко са привързани хората към своите рожби? Лейтенантът погледна момчето. То седеше на крайчето на стола с упорито изражение на лицето и не обръщаше внимание на полицаите. Или поне се преструваше, че е така. Но дете. Повтори лейтенантът гласно. Сервомеханизмът на лицевите му мускули се сви и му помогна да възпроизведа идеално копие на лека, малко снисходителна усмивка. Кой е дете? Каза момчето с пресекващ глас. Ако имах късмет, никога нямаше да ме хванете. Искал е да избяга ли, шефе? Попита Луснок. Да. Когато го настигнах в тесния комин между 2 ледника, се опита да ми ухапе ръката чак при лакътя. Вед запретна ръкава си. Върху бледата, но съвършена имитация на човешка кожа, при излагане на ултравиолетови лъчи тя дори потъмняваше и вътрешно бе автоматично напоявана с най-ефикасни средства. За загаряне, ясно се очертаваха отпечатъци от резци, които явно е трябвало да проникнат дълбоко в тъканта, стига там да имаше някаква тъкан. Болеше ли, шефе? Попита старши сержантът, защото така щяха да питат хората. И още как? Лейтенантът се обърна към задържания. Добре, щом не си дете, дръж се като мъж. Кажи ни направо как се казваш, къде живееш, как си попаднал тук, на колко години си и къде е сега баща ти. Момчето поклати глава. Нищо няма да ви кажа. И да ме мъчите, нищо няма да ви кажа. Лейтенантът въздъхна. Тогава ще разберем по друг начин. Просто си помислих, че така ще стане по-бързо и ти по-скоро ще отидеш да си легнеш. Не ми се спи, каза момчето и зае позата на гордия вожд на сиуксите, който с бледо лице ще продължава да мълчи. Избери ми централата, Луснок, излъчи лейтенантът. Светкавично. 5 пъти по-скъпо е, шефе. Ще трябва да посоча причината. Това тук е достатъчна причина. В регистъра няма нито една програма, която да приложа. Ти също. Слушам, шефе.
За 30 секунди Луснок се свърза с централата на Земята и за още 30 от секундата предаде изчерпателна информация за положението. За 3 секунди централният компютър анализира всички съобщения и увери Калисто, че на борда на кораба, който лети към Земята, не липсва абсолютно никой. Калисто поиска допълнителни инструкции. Централата мълча в продължение на 30 минути и после за 300 от секундата се свърза направо с лейтенанта. Шефе, хващам се на бас, излъчи после Луснок, че се обади началникът и че утре на бърза рука ще дофтаса. Началникът на тяхното отделение беше сух, мълчалив човек, когато много хора смятаха за робот. И ще загубиш. Излъчи в отговор лейтенантът. Началникът няма да дойде. Какво ще правим тогава? Нищо особено. Този хубостник, и той посочи с глава към момчето, всъщност не е никакъв човек. Той е робот. Робот. Повтори не само на излъчващата вълна, но и на глас сержантът. Не е вярно. Извика момчето и скочи. Вярно е, лейтенант Верт също премина на човешка реч. Робот е. Играчка. Нали помниш рекламата, която показваха по телевизията? Пластично братче, купете приятел на детето си. Напълно комплектуван, изцяло автоматично действуващ двойник на вашето дете. Изпратете холограма на сина или дъщеря си и най-късно след 5 дни ще получите идентичен двойник, когато ще разпознавате от своето дете само по това, че няма да бъде толкова дързък. Ето го признака за разпознаване на пластичното братче. Това тук е едно копие. Прост робот за детската стая. Не е вярно. Викна силно пластичното братче. На борда на кораба, който сега лети към Земята, все пак нещо се е загубило. Играчката на един от пътниците, всъщност на неговия син. Пластично братче, височина 163,2 см, тегло 56,34 кг, термостатът нагласен на 36,4 градус, реагира на името Петър, също като момчето. То го забравило в хотела и се страхувало да признае пред баща си, твърдяло, че е в куфара му. Но сега всичко се разкри и момчето явно го чака пердах. А нашият пластичен Петю тази сутрин е избягал от хотела, смятал е, че все някак ще се скрие. При сравнително простата програма на този вид роботи, вероятно шокът от загубата на своя човек е предизвикал криза в поведението му. От тук и тези неестествени реакции. Само това, че не си наред, те извинява, излъчи към пластичното братче Луснок. Много елементарен, отвърна вместо него лейтенантът. Общува като хората с звукова реч. Какво можеш да искаш от играчка за няколко гроша? А ние се отнасяхме с него като с човек, старши сержантът премина на човешка реч. На вас за малко да ви отхапе ръката, аз вдигнах на крак половината слънчева система и накрая излиза, че си имаме работа с някакъв второразреден робот. Трябваше да го оставим навън, най-много щеше да ръждяса. Нямаше да ръждясам, изрева момчето. Аз съм човек, а не забравена играчка. Аз съм Петър. Ясно. Пластичният Петю. Петър. Сервомеханизмът в главата на лейтенанта трепна и на лицето му се изписа жив интерес. Много ме очудваш, Петю. Обичам момчетата, които държат на своето. Само че твърдението ти изобщо не е логично. Ако беше човек, сега щеше да си на кораба и да летиш с татко и мама към Земята. Щеше да знаеш, че е глупаво да се криеш вечер по скалите и че то може да ти струва живота. И несъмнено щеше да си чувал какъв студ настава тук, но ще ми да разбереш какво означава това. Само че ти не си жив човек. Е, признай си, така не е ли по-правдоподобно? Пластичното братче стрелкаше очи към ъгъла на помещението, където бе оставило малка брезентова торба. Нося си спален чувал. Само загряващ се. Ако беше човек, той можеше да те предпази най-много до минус 60 градуса. Но после щеше да замръзнеш. Играчката не каза нито дума. Или да вземем друго, нима твоето пластично братче щеше да те зареже в опасност. Не съм в никаква опасност. Сега вече не, впрочем изобщо не си бил. Затова си пластично братче и само се представяш за човек. Явно шокът продължава. Петю ми обеща, че няма да ме издаде. Трябваше да ми се закълне на гол корем. Наистина. Какво да кълве? Да се закълне. На гол корем. Ето така.
Пластичното братче вдигна пуловера и фланелката си отпред, изопна първия и втория пръст на ръката си и ги долепи до неголямата вдлъбнатина, напомняща просто контактно гнездо и разположена приблизително по средата. Правят ги съвсем като хора, излъчи ехидно старши сержантът. Явно ги учат на много атавизми. Да се кълнат на пъпа. Никога не съм срещал този ритуал, излъчи лейтенантът. Братле, сам знаеш, че по този начин няма да разблокираш предпазителя, каза лейтенантът на глас. Не става с натискане. И не се опитвай да ни лъжеш. Аз нищо не разблокирвам. Предпазителят на Петю си е наред. Аз само го убедих, че нищо няма да ми се случи, като ме остави тук. Че трябва да се върне сам, а аз да остана. Просто да се сменим. Лейтенантът отново се ухили. Хайде, хайде. Не ми разправяй, кое момче ще вземе да ги върши такива. Пластичното братче отново наведе глава. Защо не? Правят го всички момчета от нашия клас. Трябва да. Той се сепна. Не мога да го изразя. Трябва да ви го покажа. Старши сержант Луснок се наклони с стола си назад и елегантно, много по-уверено, отколкото всеки човек, забалансира на задните му крака. При това той се усмихваше весело и не беше нужно лейтенантът да приема сигналите му, за да разбере това, което бе изписано на лицето му. Ние, момчетата роботи, сме големи фантазьори. После столът с грохот се стовари на четирите си крака. Хайде да зарежем това, братле, а? Каза строго старши сержантът. Много усилия са нужни, за да се представяш за човек, и бързо ще ти омръзне. Трябва да носиш в програмата си сумата и дреболи и глупости, от които хората се ръководят. Впрочем те не го съзнават, но да бъдеш човек, не е много удобно. За миг настана тишина. Не трябва да им завиждаш, братле, каза старши сержантът по-сговорчиво. Няма за какво. Животът е прекрасен, но само за този, който се ражда. Да бъдеш робот, е по-добре. Защото не си жив, а пък си безсмъртен. А че трябвало да слушаш хората? Ами че те също непрекъснато слушат някого, макар и да твърдят, че не е така. Само че аз съм човек, каза пластичното братче. То вече не изглеждаше така решително, както в началото, когато лейтенантът го доведе. Аз наистина съм човек. Попитайте. Тогава кажи ми само едно нещо, братле, раздвижи врат Луснок. Да речем, че си човек. Защо ще оставаш тук? Защо да не отпрашиш с мама и татко към дома? Можеш ли да ми обясниш? Съвършената играчка отвори широко уста. Но не каза нищо. Не можеш ли? Аз. Просто исках. Исках да опитам. Ей тъй. Какво искаше да опиташ? Какво е? Ами всичко. Тук. Трябва да му вадят думите с ченгели, излъчи старши сержантът. Най-вероятно това превишава параметрите на неговата програма, отвърна му лейтенантът. Е, братле, каза после старши сержантът, ще те оставим тук до сутринта, а после ще те откарам в склада на летището. След 3 седмици ще бъдеш при своя човек. Ако искаш, можеш спокойно да изключиш сетивните си органи и да ги активизираш отново чак на земята. Стиснало конвулсивно ръце, момчето вдигна глава и погледна лейтенанта. Извикайте татко, господин стражар. Моля ви се. Кажете му, че никога вече няма да правя така. Наистина. Братле, викахме го. И знаем всичко, което ни е нужно. Твоят човек си призна, че те е забравил, защо още играеш тая комедия. Излишно е. Остави това. Излъчи лейтенантът. Имаме още много работа. Той ще се погрижи за себе си като всеки робот. В тишината отново тихичко зашумоли принтерът. Страшно съм гладен, наруши изведнъж мълчанието пластичното братче. Моля ви, може ли да ми дадете нещо за ядене? Цялата тази шутовщина беше омръзнала вече на лейтенанта. Не може, каза той. Защото тук нямаме нищо за ядене. Старши сержантът и аз също сме роботи, макар и да изглеждаме като хора. Тук не се яде. Обърна се и в очите му няколко пъти предупредително блесна оранжева светлина. От играчката прозвуча добре заучен плач. Нощта напредваше и цифрите на часовника над главния пулт подскачаха една подир друга. Лейтенантът се беше навел над отчета и нанасяше данните от вчерашния ден. Старши сержант Луснок контролираше дейността на основната и резервната енергийна система. На Калисто полицаят се грижеше за какво ли не, в края на краищата той беше само робот.
Отпуснало глава на масата, пластичното братче седеше неподвижно и едната му ръка свободно висеше по край тялото. Устата му бе полуотворена и ако беше човек, можеше да се сметне, че му е студено. Но за почивка позата му беше много неудобно. Изглежда, сякаш спи, излъчи изведнъж старши сержантът. На тая въдица няма да се хванем. Той е програмиран по най-прост начин. Ако потрябва, можеш да научиш и утията да спи. Ами ако наистина спи? Глупости, Луснок. Какво ти хрумна изведнъж? Едно нещо не мога да разбера, лейтенант. Нещо в неговите отговори не ми харесваше. Той е само един елементарен робот, Луснок. Не бива да очакваш от него кой знае какви постижения. Не става дума за това, шефе. Не ми харесваше как говори. Роботите не говорят така. Позицията на робота, ето какво му липсва. И още нещо, обърнахте ли внимание на формалната структура на неговите отговори? Тя се разпадаше. Степента на информацията беше необикновено ниска. На всичко отгоре имаше и нисходяща тенденция. Така се изразяват хората, а не роботите. Това е от шока. Направили са го да съществува до своя човек, а изведнъж се е оказал сам. Изглежда, в неговите системи по някакъв начин се е проектирала човешката психика. Не зная, шефе. Аз не съм толкова сигурен. А пък аз, да. Опитайте се да му счупите ръката. Ако е робот, нищо няма да му стане. Вероятно ще може да се оправи и тук. Откажете се от тия дързости, старши сержант, и довършете проверката на състоянието на атмосферата. Слушам, лейтенант. Небосводът вляво от сградата на полицейския участък постепенно се обагряше в тъмновиолетово. На Калисто започваше новият ден. Изведнъж лейтенант Верт вдигна глава и спря принтера. Извикай още веднъж централата, Луснок, излъчи той. Нека все пак ни свържат с кораба. Какво? Успях ли да ви убедя? Излъчи в отговор старши сержантът. Не, не ти. Той. Погледна към спящото момче. Но преди малко твърдяхте, че Ютията може да се научи да спи. Стига само да я програмират. И това е истина. Но как мислиш, ще хрумне ли на някого да програмира пластичното братче така, че червата му да къркорят от глад? Старши сержантът се ослуша. После по начин, от който можеше да се съди всичко друго, но не и че е робот, поклати глава и дълбоко въздъхна. Май сега ще поискате да отскоча до някой хотел за чаша мляко и няколко кифли с масло, така ли? Май ще поискам, старши сержант, излъчи лейтенантът. Но тихо, да не го събудиш. Нали ги знаеш хората? Ледниците наоколо отново започнаха да изкрият като гигантски калейдоскоп. Среща. Пристигнахме. Килик провери още веднъж координатите и мрачно огледа безлюдната местност. После добави. Май напразно бързахме. Не виждам никого. Някой трябваше да бъде пръв, защо да не сме ние? Върху лицето на Фоск цъфна усмивка народен оптимист. Това означава, че ни се пада ролята на домакини. На твое място щях да си подготвя приветствената реч. Килик тръсна недоволен пипълцето си. Може би искаш да кажеш двете приветствени речи, а? Непрекъснато се чудя на тази случайност. Толкова дълго време, нищо и извед. Той не довърши. Само забеляза как ненадейно започна да се смрачава, а после върху двамата се стовари някаква огромна маса и ги размаза заедно с космическия им кораб. Фернандо Анастези дори не усети, че под тока му нещо леко изхруска. Погледна часовника си. Струва ми се, че нашите нови познати не държат много на точността. И едните, и другите. Сигурен ли си, че сме на уговореното място? Усъмни се Джим Крокен. Абсолютно. Увери го Фернандо. Че кой познава по-добре от нас това загубено място? Не е ли така? Джим кимна, спомни си първото им пребиваване на Таук четвърто римско. Прекараха тук безполезно цял месец и едва не се побъркаха от скука. Но трябваше да доведат нещата до край. Работата беше изнурителна, изследваха всеки квадратен километър от повърхността на планетата под оранжевата светлина на гаснещата Таутиана. И в резултат на 30-дневното бъхтене, стандартният, лаконичен рапорт до Земята и сухият запис в корабния дневник, системата Таутиана, планета Таук четвърто римско. Изследвана площ, 100%. Признаци на живот, 0. Възможност за използване, 0. Основания за повторно проучване, 0. И ето на, бяха минали само няколко дни и те отново са тук.
Какъв парадокс, жалката планета, която не бе съумяла да сътвори собствен живот, съвсем скоро ще се превърне в историческо място, където ще се срещнат наведнъж три вселенски култури. Смехът на Фернандо прекъсна мислите му. Знаеш ли на какво се смея, Джим? На господа математиците и на техните изчисления за вероятностите. Можеш ли да си представиш? Единия контакт, как да е, ще го преживеят, но втория? Страхувам се, че от всичко това старият Хагард може да получи удар. Че и ти самият не беше далеч от него. Всъщност, Джим все още не беше се опомнил от шока, в който изпаднаха, когато на вълната на корабния приемател ловиха непосредствено един след друг сигналите на два чужди космически кораба. Беше им необходим целият запас от оптимизъм, за да повярват, че нито един от тях не подозира за съществуването на другия и че идват от противоположни краища на Вселената. Фернандо престана да се превива от смях. Ако не се появят в най-скоро време, каза той нетърпеливо, ще започна да мисля, че просто сме сънували. Трябваше да бъдат тук преди 15 минути. Та толкова дълго се чака само много хубаво момиче. Не е ли така, Джим? Охо, чудесно ще бъде, ако наистина долетят хубави момичета, каза Джим. И без това си мисля, че онези сигурно много приличат на нас. Като са разбрали, че става дума за двоен контакт, и те просто са се шашнали. Тогава трябваше да мине доста време, докато екипажите на трите кораба се опомнят, за да могат после сравнително бързо да се споразумеят за мястото и времето на срещата. Таук Четвърто Римско беше наистина най-близката планета и нейната отчайващо пуста повърхност гарантираше абсолютна безопасност. Фернандо отново погледна с нетърпение часовника си. Джим, както ми се струва, май ще се вдигнем и ще идем в най-близката кръчма на Халбабира, пошегува се той. В същия миг вместо усмивка на лицето му се изписа учудване, а след това гримаса. Почвата под краката им потрепери. Нали тази планета е тектонично мъртва? Успя да си помисли Джим, преди мракът да погълне и двамата. Гавранах спря и погледна с упрек до надах. Ти все се боеше, че ще закъснеем. А както изглежда, сме първи. Все някой трябва да е пръв. Защо да не сме ние, добродушно се усмихна до надах. И щом ще чакаме, вместо да мърмориш, не е ли по-добре да си изрепетираш приветствената реч? Защо не? Гавранах вдигна рамене и иронично се поклони на празното пространство пред себе си. С широк жест прогони облаците и започна. Скъпи приятели от далечни светове. Затвор, Първо Римско. Неуредени сметки, тук е студено като в морга. Само това липсваше. Не вярвам в света да има по-гадна и по-проклета дупка от тая. Не че съм някоя мимоза или пандис чийско гевезе, пази Боже. А че повечето от дрънголниците не струват пукната пара, също ми е известно. Да вземем Пидълтаун, винаги съм мислил, че няма да видя нещо по-мизерно. Като си спомня помията, дето там и викаха обяд, просто. Но нали човек се учи, докато е жив. В Пидълтаун поне имаше някакъв обяд. Тук вече трети ден съм на пости. Ама аз ще им дам да разберат. До един съм си ги писал в сметките и можете да бъдете сигурни, че нищо добро не ги чака. Пръв ще си го отнесе съдията Уилсън. От сега се радвам, като си помисля как ще му размажа физиономията. Да не би нарочно да съм я накълцал оная бабушкера. Ако не беше викала, нищо нямаше да й се случи, не е ли така? Просто е като фасул, почитай ми Уилсън. Кой ти е крив, дето не го разбираш? Аз на твое място час по-скоро щях да се пръждосам на другия край на света. Щото, като се чупе от тука. Добре, че такива мисли малко позгряват човека. През живота си не съм студувал така в тая страна. Все едно, че сме на Северния полюс. Ей, вие, кучи синове, къде сте? Аз си имам права и искам одеяло. Или направо две, чувате ли? Нищо. Ясно. Като вчера и като оня ден. Мръсници проклети, да не съм осъден на единичен затвор. Ама почакайте, момченца, и на вас ви се пише всичко. Като в банка. И тая противна червена светлина вече ми лази по нервите. Само да знаех кой го е измислил тоя тъп номер. Ще рече човек, че продължава цяла вечност. Ако не беше някоя щуротия, щях да си помисля, че навън има пожар. Такъв идиотски цвят. Ей, вие там, дявол да ви вземе. Гладен съм. Самсон, ленива пандис чийска мършо, я се покажи. Три дни не съм слагал труха в устата, по-точно откакто изведоха очилатия.
Какво ли са искали от него? Не ще да е нещо добро. Бая бяха оклюмали, като дойдоха да го вземат, Самсон се тресеше като пъча. Добре поне, че кофата с вода е тука, инак да съм издъхнал от жажда. Ако очилатия ме видеше как пие от нея, 100 на 100 щеше да драйфа. Много е Келхард звезда за такъв префинен господинчо, слава богу, че поне той не ми пие вече кръвчицата. Кой ти е крив, очилатко, като си такъв побъркан ревнивец, иначе сега вместо в дрънголника можеше да си седиш у дома и да си играеш с твоите бинокли. Астроном, пфу! И за какво му е на света такъв човек? За нищо. Дявол да го вземе, какво може да са искали от очилатия? Звезда отвратително нем. Б. Пехре. Ох, тая идиотска червена светлина, почти като косите на Пеги. Пеги. Момиченце, да не мислиш, че съм те забравил? И дума да не става. Не се бой, ще има да се порови още в рижавите ти коси, миличка, а после ще съжаляваш, че изобщо си ме срещнала. Змия такава, с теб ще си разчистя сметките преди Уилсън. Да не мислиш, че съм откачил и не се досещам кой ме е предал. Ще направиш най-добре да си напишеш завещанието, пиленце. Щото, като се видим, няма да имаш време за това. Вече можеха да престанат с това глупаво театро. Ей вие, Самсон, Пъркинс, дяволски пандисчийски плъхове, къде сте? За какво ви плащат? Гладен съм, чувате ли? Гладен съм. Ако някой от вас не се появи веднага с кофа клюпачка, и двамата влизате в списъка ми, разбирате ли? Не. Значи не разбирате? Чакайте тогава, само да се чупе от тука. Всички, разбирате ли, всички ще съжалявате. Ще ви се иска по-скоро да настъпи краят на света, измет такава, ще ви се иска. Само да се измъкна от тук. Второ римско. Врата. Андреас. Извика Смит. Андреас. Включалката и страка ключ и вратата се отвори с скърцане. Какво обичате, господине? Попита надзирателят. Може би за стотен път Смит се очуди мислено на учтивостта на пазача. Слушайте, каза той, какво става? Този странен грохот. И защо не свети лампата? Вероятно авария в електроцентралата, господин Смит, свира мене Андреас. Опитах се да се обадя, но телефонът не работи. Не работи ли? Изненада се Смит. Никакъв сигнал. Смит се почеса по главата. Много неприятно, исках да попиша още малко, а вече се мръква, каза той и млъкна. Имате ли нужда от нещо друго, господин Смит? Смит се поколеба, после поклати глава. Не, благодаря ви. Навярно ще легна да спя. Пазачът кимна. На вратата се спря за малко и после каза. Лека нощ, господин Смит. Лека нощ, Андреас. Събуди го необикновен студ. Бяха му взели часовника, не можеше да се ориентира точно за времето, но беше сигурен, че е спал няколко часа. Това означаваше, че още е нощ. Само че защо беше толкова студено? Все пак през този годишен сезон. Неочаквано си даде сметка и за нещо още по-странно. Беше нощ, и въпреки това през малкото прозорче, високо горе под тавана, в килията струеше светлина. С някакъв особен червеникав цвят като от блясък от пожар. Пожар ли? Той скочи и започна да чука по вратата. Никой не идваше, надзирателите сигурно спяха. Усети как страхът го прободе в стомаха и почука още веднъж и още веднъж. Андреас. Извика той. Андреас. Откъм коридора долови стъпки, които се приближаваха към вратата на килията. Престана да удря по ламаринената облицовка и зачака, докато бравата отстъпи с характерното скърцане. Влезе Андреас. Какво обичате, господин Смит? Надзирателят се държеше така естествено, че Смит изведнъж се смути. Всъщност, защо се е разбеснял така? Извинете. Аз исках да попитам. Работи ли вече телефонът? Въпросът му не развълнува Андреас. Не, господин Смит, отвърна спокойно той. Все още никакъв сигнал. Смит се засрами. Извинете, че ви събудих, Андреас. Изведнъж ме обзе такъв страх, държа се като малко момче. Сърдите ли се? Не, отвърна Андреас. Не се сърдя. Впрочем аз не спя, господин Смит. Смит най-после се сети за какво беше извикал надзирателя. Слушайте, Андреас, защо тук изведнъж стана тъй страшно студено? Ще ви донеса някакво одеяло, господин Смит. Но кажете ми, разбирате ли защо е така? И каква е тази странна червена светлина в килията? Оплаших се, че някъде има пожар. От небето е, господин Смит, каза Андреас.
целият небосвод е съвсем червен. А за пожара може би сте прав, струва ми се, че видях някъде в далечината пламъци. Искате ли още нещо, господин Смит? Андреас, какво казват другите? Попитахте ли поручика? Поручик Слатер с нощи отиде някъде, господин Смит. Още не се е върнал. Къде може да е през нощта? Та тук наоколо няма никой, при когото да отиде. С колата ли излезе? Не, господин Смит. Колата стои пред дома на поручика. Странно. Брокинг също ли го няма? Не мога да го намеря, господине. Трябваше да застъпи на нощно дежурство, но изчезна някъде. Като се върне поручикът, това май няма да му хареса. Сигурно не, доколкото познавам вашия началник. Слушайте, Андреас, значи тази нощ вие тук сте сам за всички килии, така ли? Миналия ден откараха Хутчисън, господин Смит. Сега вие сте единственият ни затворник. По-скоро искате да кажете, че ние двамата сме единствените хора в цялата околност, нали? Този факт не ви ли се струва интересен? Затворник и надзирател. Ами ако се опитам да избягам, Андреас? Ще трябва да ви попреча, господин Смит. Андреас, знаете ли изобщо за какво съм тук? Обвиняват ме в нещо, което не съм направил. Случва се понякога, господине. Сигурно накрая всичко ще свърши добре. Не зная. Понякога сериозно се съмнявам. Разбира се, най-просто ще бъде, ако ме оставите да си отида. Нима ви приличам на престъпник? Не, господин Смит. Но не бива да ви пускам. Ще ви донеса одеялата. Добре, Андреас, благодаря. Не приемайте сериозно това, което ви казах. Беше само на шега. Но за одеялата ще ви бъда наистина задължен. Първото нещо, което Смит забеляза при второто си събуждане, беше, че червената светлина е станала още по-ярка. Значи все пак не му се беше сторило. И рязкото и силно застудяване също не беше плод на неговата фантазия. Той си спомни за съвършената климатична инсталация в своя кабинет и потрепери. Мислите му прекъсна Андреас, който донесе закуската в алуминиева чиния. Пред очите му се бяха образували виолетово-сини кръгове. Смит му благодари. Ако непрекъснато дежурите, отбеляза той, скоро ще рухнете. Крайно време е Брокинг да ви смени. Брокинг не може да ме смени, господин Смит, каза безизразно Андреас. Преди един час го намерих долу под скалата. Мъртъв е, господин Смит. Какво? Брокинг мъртъв? За Бога, какво е търсил на скалата? Мислите, че се е подхлъзнал, или? Не зная, отговори Андреас. Погребах го, затова се забавих малко с закуската. Ще се постарая да получите обяда и вечерята си на време, господине. Знаете ли какво, Андреас? Бъдете така добър, върнете се след около половин час. Необходимо ми е да обмисля нещо. Ще дойдете ли? Добре, каза Андреас. Ще дойда. Андреас, трябва незабавно да изляза, каза Смит, когато след 30 минути надзирателят отново влезе в килията. Такова нещо не се предвижда, каза Андреас. Но аз не искам да избягам, извика Смит. Вие не ме разбирате. Необходимо ми е само да се огледам как изглежда наоколо. Все си е същото, господин Смит, свира мене Андреас. Само като че ли става все по-студено, а и червената светлина се засилва. Иначе няма много за гледане. А пламъците, за които говорехте с нощи? Вече не се виждат. А поручик Слатер? Още не се е върнал. На Смит му секна дъхът. Разбирате ли, че вече няма да се върне? Каза той бавно и отчетливо. Андреас го погледна спокойно. Сега вече не ви разбирам, господине. Защо да не се върне? Смит трепереше не само от студ, но и от вълнение. Защо ли? Повтори и втренчено загледа Андреас в очите. Спомняте ли си онзи странен грохот вчера? Да, спомням си. Какво тътнеше така, Андреас? И защо? Не зная, господин Смит. А знаете ли защо е толкова студено? Не. Ами тази червена светлина, откъде се е взела? Защо Брокинг е мъртъв? Не зная. Смятам да отида в кухнята да проверя за обяда, господин Смит. Там трябва да има някакви консерви. Почакайте. Ще ви кажа още нещо. Аз дишам тежко. А и вие някак си пухтите, не сте ли забелязали? Сега, като казвате, ми идва на ум, че сте прав, господине. Да, още от сутринта се задъхвам. Андреас, пуснете ме навън. Не може, господине.
Чувство за дълг ли? Нямам право да ви пусна, господин Смит. Но аз съм невинен. Ако сте невинен, сигурно ще дойде заповед да ви освободим. Тя дори може да е вече на път. За Бога, Андреас, нима не разбирате, че никога никаква заповед няма да дойде? Че вече няма да дойде нищо и никой? Нито поручик Слатер? Нещо е станало. Нещо е станало, Андреас, разбирате ли? Какво мислите, че е станало, господине? Не зная. Катастрофа. Край на света. Слънцето е угаснало. Или? Можете да мислите каквото си щете. Аз наистина не зная. Но нещо е станало. Андреас се замисли за миг. Изглежда, сте прав, господине, каза после той. Смит почувствува как по тялото му премина вълна на облегчение. Засмя се. На какво се смеете, господине? Аз ли? Всъщност не знам. Спомних си за миг за ония глупаци, които ме пратиха тук. Главният редактор Бубер, какво ли прави сега? Надзирателят го гледаше с студени, безизразни очи. Извинете, Андреас, каза Смит, всъщност вие не познавате Бубер. Но това няма значение. Уверявам ви, че да се мисли в този момент за Матези и Бубер е много смешно. По всяка вероятност той вече е мъртъв. Разбирам, господине, каза Андреас. Смит се успокои. Трябва да излезем навън, Андреас, каза той. Може би все още ще успеем да се спасим. Тук е колата на поручика. Ако някой изобщо се спаси, то... А ако не? Разбирате ли, Андреас, ако това наистина е краят на света, аз искам да го видя. Искам да присъствувам на него. Не може, господин Смит, поклати глава Андреас. Смит го изгледа изненаден. Не ми ли вярвате? Не вярвате ли, че това е катастрофа? Надзирателят се поколеба. Вярвам, господине, каза той. Вие сте образован човек и сигурно тези работи ги разбирате по-добре от мен. Вярвам ви. Тогава защо да не може? Смит отново се ядоса, гласът му леко изграчи. Нямам заповед. Не мога да ви пусна. Полудели ли сте, Андреас? За миг Смит престана да се владее. Нима вашата кратуна още не е проумяла всичко. Най-сетне той успя да се успокои. Не искам да ви обиждам, Андреас. Но, ей Богу, щях да бъда по-доволен да ми крещите, отколкото. Андреас, разберете, никаква заповед или нареждане няма вече смисъл. Нищо от това, което е било до сега, няма смисъл. Вие вече не сте пазач, а аз не съм затворник, ние сме само двама души, които подир малко може би вече няма да са живи, разбирате ли ме? Разбирам, господин Смит. Андреас отвори вратата, после неочаквано се обърна рязко и повали Смит, който вървеше след него. Вратата отново се затвори и ключът се превъртя отвън. Смит поседя малко в недоумение на пода, после скочи и започна бясно да ритала маринената облицовка на вратата. Откъм коридора се дочу приглушен глас. Направих го с нежелание, господин Смит, говореше пазачът. Но нищо друго не ми оставаше. Вие сигурно щяхте да се опитате да избягате. Отвори, идиот такъв, букова главо. Крещеше Смит. Чуваш ли, незабавно отвори. Не разбираш ли какво става? Разбирам, господин Смит, вие ми го обяснихте и аз го разбрах. Тогава защо не отвориш, за Бога? Не мога, господин Смит. Но аз не искам да умра тук, в тази дупка, чуваш ли, не искам. Отвори, риташе той вратата, отвори. Нямам право, господин Смит. Беше тихо. Смит не знаеше колко време се беше съвземал от тъпото вцепенение. Зави се с всичките три одеяла, които имаше в килията, температурата навярно вече бе паднала под нулата. Андреас. Каза полугласно. Тук съм, господин Смит. Смит не продължи. Гледаше към вратата, зад която беше другият човек, и лицето му постепенно се проясняваше. Червената светлина, която проникваше през прозорчето високо горе на стената, ставаше все по-интензивна, но Смит вече не се интересуваше от нея. Мислеше за Андреас, за студените му, безизразни очи. Искаше да ги види отново. Но знаеше, че никога вече няма да ги види. Трето римско. Без шанс, от килия номер 27 се разнесоха удари, някой риташе вратата. До гуша ми дойде от тоя кретен. Каза студено поручик Бетанкур. Тревиан, Арас. Двамата широкоплещести надзиратели дадоха да се разбере, че ако поручикът наистина много държи на това, могат и да застанат мирно. Да, господине. Насили се да отговори за двамата Тревиан. Займете се с него.
Добре. Господине. Излая сърдито поручикът. Добре, господине, изпълни нареждането Тревиан, като свира мене. В коридора той се обърна към Арас. Ако предпочиташ, остави го на мен. Другият надзирател поклати отрицателно глава. Дума да не става. Тревиан се изплю. Има си хас. Как можах да си помисля, че ще пропуснеш случая да струшиш няколко ребра? Какво искаш да кажеш? Искам да кажа, като трябва да се бие някой, бий. Само че ми призлява, като гледам с какво удоволствие го правиш. Слушай, закани му се Арас, не забравяй, че и ти имаш ребра. Никак не ми се ще да ти го докажа. А и доста трудно ще го направиш, Тревиан замахна с огромния си юмрук и фрасна силно Арас по устата. И това ти стига, за да се убедиш, добави той, докато замаяният Арас се надигаше от земята. Двамата влязоха в килията, разкрасени с по няколко дръскотини, но затворникът явно нищо не забеляза. Най-после. Извика той. Вече си мислех, че наистина сте си изгубили ума. Бързо. Чуваш ли го? Арас погледна помирително към Тревиан и се засмя. Той казва, че сме си изгубили ума. Тревиан също се усмихваше. Е, как е на Марс, момче? Обърна се той към затворника. Разправяй. Вече ви казах, че не съм от Марс, а от Фаон, отсече затворникът нетърпеливо. А за разправяне сега няма време. Разполагаме само с половин час, трябва да побързаме. Арас се наслаждаваше на положението. Ще трябва да ни го повториш още веднъж, момченце. Нареди той. До какво ни остава само половин час? Затворникът свира мене. Ако закъснеем, вие губите. В края на краищата това е вашият роден край, не моят. Точно в 12 часа по тукашно време подразделението на Тенган ще отвори коридор във вашата атмосфера и ще се спусне по него. Цялата операция продължава частица от секундата. Не ме ли намерят на уговореното място, ще приложат вариант Б. Интересни ги дрънка. Отбеляза Тревиан, но Арас го прекъсна. Продължавай. Кимна той на затворника. И се постарай да не ги объркваш много. Последния път каза втори вариант. Затворникът нервно пристъпи от крак на крак. Втори или бе едно и също, и без той при нас го наричаме другояче. Трябва да сте благодарни, че успях толкова бързо да овладея вашия език, само че вместо това вие се хващате за думата. Вариант бе означава разграждане. Разпадане на материята, ако не ви звучи прекалено жестоко. И ви остава все по-малко време. Тревиан проговори, преди Арас да успее да отвори уста. Шеги ли си правиш, или наистина си хахо? Попита той. Нито едното, нито другото, каза бързо затворникът. Ако на мястото на Тенган бъдат Кивирк или Ране, може би ще имате някакъв шанс. Кивирк несъмнено ще се опита поне да ме намери. Но Тенган не е свикнал да рискува, той изпълнява точно предписанията. Така че сега лошо ни се пише. Отново направи гримаса Арас. Зависи от това, какво искате. За сега всяка цивилизация, с която сме се срещали във Вселената, е имала интерес да продължи своето съществуване. Не мога да повярвам, че вие сте изключение. Разбираш ли го? Обърна се Арас към другия надзирател. Тревиан вдигна рамене. Какво искаш от един хахо? Затворникът изведнъж избухна. Не виждате ли, че искам да ви спася? Възможно ли е изобщо съдбата на вашата планета да зависи от тримата паци, каквито сте вие и вашият поручик? Тревиан поклати глава и пристъпи напред. Арас притвори очи и изсъска. Така значи, за поручика спокойно можеш да казваш каквото си щеш. Само че за мен, той присви колене, за мен няма да си отваряш човката. Извини се, каза бързо Тревиан на затворника. Извини се, докато все още е време. Инак с удоволствие ще те срита в корема и аз пръста си няма да мръдна, за да му попреча. Идиоти! Тревиан се отдръпна настрана, отвратен от радостния блясък в очите на Арас. Погледна часовника си. Той показваше 11 часа и 53 минути. И юмрукът на Арас струши първите алуминиеви ребра на затворника. Сонди, не беше нужно аспиранта Двохризек да казва каквото и да било. Доктор Хулка можеше да прочете в очите му, които оплашено шареха на всички страни, че носи лоша новина. Нима днес ще имам само грижи, помисли си той. Добре поне, че неприятностите, за които ми говори погледът на Вохризек, навярно се разиграват на няколко светлинни години от тук. Все пак тази специалност има някакви предимства, каза си той саркастично.
доктор Иржи Хулка, научен секретар на секцията за планетология и завеждащ 7-ми отдел на Института за изследване на Вселената, посочи на аспиранта во Хризек стола срещу бюрото си. Стола, а не креслото, което беше до него. Томаш во Хризек, завършил планетология преди една година, аспирант в 7-ми отдел, първо пристъпи от крак на крак, после отново огледа нервно кабинета и внимателно седна на самия край на седалката от изкуствена кожа. Е, казвайте. Поткани го примирено доктор Хулка. Въпросът, който му зададе след това, можеше да бъде определен от някой юрист като сугестивен. Пак ли е гръмнала някоя от сондите? Во Хризек преглътна мъчително, кимна колебливо и повтори последната дума на доктора, само че с малко по-различна интонация, после се разсмя неуместно, ха-ха, явно беше нервен. Доктор Хулка се намръщи. Во Хризек моментално престана да се смее и започна да сипе информация без излишни думи и връзки, лаконично и отмерено като компютър. Всичко протече както в предишните случаи. Меко кацане, контрол на функциите, начало на изследването съгласно програмата. 712 часа безупречна работа. Първият сигнал за повреда, от трусове, оптическите уреди престават да действуват. Рязко повишаване на температурата и прекъсване на всички останали функции. Отново признаци на вулканично изригване. Изригване, изригване, изсумтя с досада доктор Хулка, все този ваш вулкан. Според вас половината от Омикрон трябва да е покрита с действуващи кратери. Има ли вече някакви резултати от изследването на възрастта на рудите в неговата кора? Тази задача беше възложена на С-12, во Хризек старателно разтвори на коленете си папката, която носеше със себе си. Хулка го гледаше как трескаво прелиства страниците и си помисли, това усърдие един ден ще му донесе поне доцентска заплата. Ето, тук са. Анализите дойдоха преди няколко часа. Периодът на полуразпадането. Да, ето тук. Планетата Омикрон от системата на Барнардовата звезда е. Както изглежда, малко по-стара от Земята. Колко по-стара? По дяволите. Точност, младежо, науката изисква да се изразяваме точно. Три пъти. Точно. Само че тук май нещо не съвпада. Може би. Може би полупетова неволно е сбъркала. Во Хризек се стараеше да прехвърли вината на секретарката на отдела. Глупости. Отсече хапливо Хулка. Не е сбъркала. Просто зад всичко това се крие нещо. Нещо, за което все още не знаем как действува и защо. Слушайте, во Хризек, колко сонди вече кацнаха на, хе-ме, вулкани. 16. Включително и тази. От 29. А снимките на повърхността. Во Хризек свира мене, после си даде сметка, че на шеф се отговаря с пълни изречения и каза гласно. Нищо. Съвсем обикновен релеф. Както винаги, образът е неясен, но иначе теренът наистина не се различава от представите ни за това, как трябва да изглежда планетата в съответствие с геоложката си възраст. Разбира се, не бива да забравяме, че от всички прибори камерите винаги първи престават да работят. Това също е типично. Само тази задача липсваше на техния 7-ми отдел. Беше я поел още старият професор Тупка, когато обединените институти изстреляха автоматична междузвездна станция към звездата на Бърнард. Отначало обработването на данните от автоматичните сонди, които станцията изпращаше на планетите, не изглеждаше особено сложна работа, впрочем винаги е било така. Какво всъщност става? Станцията се извежда в орбита около определена планета и по точно определена програма спуска няколко десетки сонди. Тя приема от тях данните и ги препраща на Земята, където 7-ми отдел ги подлага на преценка. Практичен, евтин, надежден метод. Така беше, докато насочиха междузвездната станция към третата планета, която обикаляше около звездата на Бърнард, временно наречена Омикрон. Всъщност, тя беше по-скоро планетка, а не планета. Станцията се спусна на сравнително ниска орбита, много по-ниска от тая, по която кръжеше единствената луна на планетата, и започна да изпраща изследователски сонди. Още първата престана да излъчва данни точно след 80 часа. Причината беше първо в силните трусове, после в промяната на координатите по отношение на станцията и накрая, в рязкото повишаване на температурата с няколко стотин градуса.
За сега втората и третата сонда изпращат данни, които говорят, общо взето, за спокойна и гостоприемна планета с атмосфера, доста сродна на Земната с изключение на по-голямото съдържание на амоняк и сяра. Автоматичната станция продължаваше да спуска на Омикрон нови сонди и броят на тези, които почти при същите обстоятелства както първата преставаха да работят, непрекъснато се увеличаваше. Прекратяването на дейността им винаги се съпровождаше с рязко повишение на температурата и увеличено съдържание на химически елементи, характерни за горенето при високи температури. Най-логичното обяснение наистина беше това, че под сондата внезапно се е отворил кратерът на действуващ вулкан. Само че правдоподобно ли беше на планетата да има толкова обширна вулканична дейност? Вохризек се изкашля и прекъсна мислите на доктора. Хеме. Ако позволите, започна той, като при това гледаше втренчено ръба на панталона на своя шеф, хрумна ми нещо. Ами, хайде, изплюйте камъчето, Вохризек. Нали за това сте при нас, да ви хрумва нещо? Открих. Открих известна зависимост между природните явления на планетата и нашите сонди, продължи Вохризек като пловец, който вече е намокрил в студената вода гърдите си и сега бавно се потапя до шията. После млъкна за малко и запреми га срещу шефа си. Съставих си часов график на отделните изригвания и забелязах, че времето между тях е винаги едно и също, 243 часа, което отговаря точно на 23 обиколки на планетата около нейната ос. Но и луната на планетата прави своята обиколка около нея за 243 часа. Или всеки път, когато луната се намира над някоя от нашите сонди, сондата изгаря. Доктор Хулка забрави за миг, че трябва да държи аспиранта си на разстояние. Вижте как му се чепи пето на това момченце. В отдела има 40 високо квалифицирани специалисти, но само един се е сетил за това. Останалите явно използват мозъка си твърде рядко. Слушайте, Том, подхвана професорът приятелски, но телефонът го прекъсна. Момент, извини се той. Разбира се, отново беше Ева. Вече била с двете момчета при участъковия лекар. Не му харесвали червеникавите петна по телата и ми се страхувал да не е скарлатина. Да, скарлатина, тази стара, вече твърде рядка инфекциозна болест. Незабавно ги изпратил за основно изследване в Центъра за диагностика. Точно сега били в приемната и тя помолила сестрата да й разреши да се обади, че... Той я прекъсна. Не се безпокой, Ева. Нали познаваш лекарите? Достатъчен им е един симптом, необоснована взаимозависимост и вече правят изводи. Момчетата трябва най-напред основно да се изследват и ако подозрението се потвърди, моля, тогава можеш да се страхуваш. Но сега няма за какво. Той говореше с тих, убедителен глас, за да я успокои. Накрая обеща, че веднага след работа ще се прибере у дома. Затвори телефона, Вохризек все така учтиво го гледаше в устата. Извинете, семейна дреболия. Момчетата вдигнали малко температура, върнали ги от училище и жената се е побъркала, защото някакъв лекар прибързано я оплашил, че са болни от скарлатина. Каква безсмислица, сигурно самият той в живота си не е виждал нито един случай. Вохризек се усмихна с разбиране. Но да се върнем към вас, момче, вие наистина сте открили нещо интересно. Това е първата конкретна крачка в изследването на проблема, нещо смислено, което може да се доразработи. Какво е положението с сондите, които са още на път? В момента летят две, едната ще кацне в други ден, втората, 48 часа по-късно. А 12 сонди все още работят на Омикрон. Е, ще ги дебнем, каза доктор Хулка и в гласа му се долавяше не само оправдан научен интерес, но и малко от страстта на праисторическия ловец. Сиво-зеленият предутринен небосклон бавно светлееше и се обагряше в розово. Мъдрият Уйоп неспокойно се въртеше в леглото, оплетено от меки трави, застлано с най-хубавите козиняви постилки и най-фините кожи, каквито имаше народът му. Събуди се още в дълбоката черна нощ и дълго се взира високо нагоре, където трябваше да бъде покривът на колибата. Днес отново започва празникът на Великия Червен Бог. Днес отново върху Уйоп и неговия народ ще се спре милостивото око на най-висшия от могъщите. Всеки ден хората на Уйоп му се кланят, призовават го и му се молят, ала само веднъж на 3 седмици и 2 дни настъпва нощта на жертвоприношението, нощта, през която окото на Бога е най-широко отворено, ухото му слуша най-добре, а мисълта му е най-добро намерена.
През тази нощ той се носи величествено по небосвода и гордо поглежда към тях. Много богове живеят под земята, на земята и във водата, ала един единствен е всемогъщ, великият червен бог високо на небето. Понякога, когато се гневи на Уйоп и на неговия народ, той скрива лицето си зад завеса от облаци и не позволява никому да зърне усмивката му. Тогава народът плаче, а жените удрят главите си в земята. Защо се гневи най-могъщият от могъщите? Питат те Уйоп. Защо не носи щастие на семействата ни, плодородие на нивята и майчините отроби, защо не се вслушва дори в най-горещите ни молитви? В такива нощи навред звучат тъжни напеви, напеви на смирение и само отричане, изпълнени с купнеж за вярна служба на Великия Червен Бог. В такива нощи горят огньовете на жертвоприношението и техните пламъци се стремят да достигнат облаците. Тези огньове могат да разтопят скалите като сняг и се издигат високо нагоре. Преди много и много поколения народът на Уйоб беше открил тази особена материя, която излъчва топлина, подобна на слънчевата. В нейните пламъци металните оръжия се превръщат мигновено в мътна локва и белезникавата и жрава изпепелява жертвата, преди да отзвучи болезнения и вик. Хората на Уйоб не палят такъв огън на всеки бог. Има богове, които живеят на земята с хората, в горите и във водите, за тях са достатъчни и малки, запалени с обикновени дърва огньове и молитви, изричани тихо, за себе си. Но Великият Червен Бог заслужава много, много повече. Само да благоволи да бъде винаги щедър и милостив и да показва лицето си на всеки 3 седмици и 2 дни, когато е най-достъпен и най-близък. Така мисли Уйоб, докато лежи в постелята си. Мисли как да умилостиви днес най-висшия от боговете, за да видят неговото лице. Как да разгонят тежката завеса на облаците, които заплашват да забулят небесата и да направят нещастни Уйоб и неговите хора. Уйоб лежи в постелята и не може да заспи отново. И как ще може, когато настъпва толкова важен ден? Ден, в който ще направи жертвоприношение на Великия Червен Бог. Хубаво облечени момичета ли? Или силни, доблестни млади бойци? Или пък част от родитбата? Всичко получава Великият Червен Бог, повече, отколкото и най-големите военачалници. Уйоб му принася в жертва и пратениците на малкия сребърен бог, промъкнал се на сила на нощния небосвод. Един от тези пратеници и сега стои в колибата за жертвоприношение и очаква да го вземе най-висшият от боговете. Тези пратеници са много особени. Не говорят, не се движат, само стоят разкрачени на тънките си нозе и присмехулно гледат наоколо с мътни очи. Но те не ще примамят Уйоб да премине на тяхна страна и да измени на Великия Червен Бог. Нали техният господар е толкова дребен и незначителен в сравнение с най-висшия от боговете, той не изпраща никого на земята, защото познава своята сила. Мъжете на Уйоб търсят непрестанно пратениците на малкия сребърен бог и щом намерят някой, на място го ослепяват с пареща мазна пръст от свещения жертвеник, а после го отнасят в колибата и там го пазят грижливо с насочени копия. Безпомощният, сляп пратеник на малкия сребърен бог нито за миг не остава без надзор. Уйоб знае добре какво дължи на своя господар и закрилник. Ако пратеникът поиска да избяга, ще го убият на място. Ала пратениците не смеят и да се помръднат, щом стоят пред бойците, закрилени от силата на Великия Червен Бог. Те само злокобно святкат с сребърните си тела и понякога, много рядко, се опитват да размахат дългите си пипала. Бойците на Уйоб ги наказват за всяко движение. Пратениците не смеят да кажат нито дума, боят се от Уйоб и неговите мъже, боят се от Великия Червен Бог. Уйоб мисли и тъмносивата нощ се превръща в розово утро. Утро, което предвещава чудесен ден, в чието заник на небосвода ще изплува червеното лице, голямото всевиждащо око. Отвън долитат тихи гласове и в отвора на колибата се появява първият Макрзу. Той скланя глава и пита може ли да влезе и да наруши почивката на великия вожд. Уйоб му кимва. Влез, Рдзу. Вдигни очи, аз съм велик, но те почитам. Могъщи Уйоб, настава денят на голямото жертвоприношение, казва магът с поглед, все още сведен към земята, заветният ден, когато ще пристигне най-висшият от боговете. Зная, махва с ръка Уйоб, зная и съм готов. Днес ще пламнат огньовете на жертвоприношението, звучи силният глас на мага, огньове, които ще умилостивят сърцето на Великия Червен Бог и той ще покаже на теб и на твоя народ благосклонния си лик. Ще му направим големи жертвоприношения, каквито никога не сме му правили.
Ослушай се, могъщи Йоб, и ще чуеш песента на избраните красавици, които днес ще преминат в служба на най-висшия от боговете. Чуй радостните викове на силните младежи, те знаят, че днес ще встъпят във войската на Великия Червен Бог. От кошарите се обаждат добичета, кози и овце. А хамбарите пръщят от зърно, което в знак на покорство ще предадем на пламъците, за да го отнесат на нашия господар. Уйоп слуша и нищо не казва. Знае, че магът ще се погрижи добре за всичко. Хубаво е да имаш могъщ бог и надежден маг. Могъщи Уйоп, мъжете хванаха нов пратеник на малкия сребърен бог, казва магът, вчера се спусна с прашните облаци на земята. Мъжете го проследиха и докато той се оглеждаше безпомощно, го нападнаха изотзад и го плениха. Храбрият Дзуи се хвърли върху него и за миг го ослепи с шепа свещена пръст. После със собствените си ръце го върза и нареди да го отнесат в обредната колиба. Пратеникът стои там и трепери на тънките си нозе, могъщи Уйоп. Чака твоето решение. Нека още днес премине в служба на най-висшия от боговете, махна с ръка Уйоп. Как възнагради храбрият Дзуи? Разплаках го от радост, могъщи Уйоп. Още днес ще премине във войската на Великия Червен Господар. В небесната войска няма да има по-храбър боец от Дзуи. Такава е волята на Великия Червен Бог, усмихва се Уйоп. И ти, и аз му служим. Магът се покланя, допира с глава коляното си и заднишком излиза от колибата на Уйоп. Уйоп се върти още малко в меката си постеля от трави. После отхвърля козинявата завивка и вика своите жени. Мести погледа си от една на друга, накрая се спира на немладата, ала още силна Зуик. Тя е работлива и добра жена, мисли си той, знае как да зарадва мъжкото сърце. Великият червен бог ще бъде доволен, когато тази вечер в знак на почет му я изпрати върху белия пламък. Той отпраща останалите жени и взема Зуик в леглото си. Добре е да имаш могъщ бог. Добре е да имаш надежден маг. Добре е да започнеш големия ден като мъж. Доктор Хулка отчаяно се потеше. Сигурно не беше от горещината, в телевизионното студио имаше климатична инсталация и вентилаторите моментално изсмукваха топлината от нажежените лампи. Доктор Хулка се потеше от вълнение. Наистина Павел Хладек, коментаторът на телевизионната програма Вечер, предназначена само за вас, която според проучването на социологическия отдел на телевизията се следеше от цели 70% от възрастното население, му беше обещал, че разговорът ще протече по точките, които бяха подготвили на срещата в Института за изследване на Вселената, а и предварителният разговор в студиото наистина беше минал така, но доктор Хулка все не можеше да се освободи от неувереността, с която бе влязъл в сградата на телевизията. Искрено казано, самоувереното държане на Исполина Хладек му действуваше като стимулатор на безпокойство. Да, стимулатор, повтаряше си докторът и бързо бръкна в джоба си, където си бе приготвил туба антивълнин. Тук той просто не се чувствуваше добре. Само че, от друга страна, един разговор по телевизията означаваше много. Кога друг път ще има възможност да разкаже пред толкова хора за всичко, което се правеше в института, и за блестящите успехи на отдела, ръководен именно от него. Няма как, популярността е много важно нещо, тя предоставя възможности, а от възможности се нуждае и той. Е, какво, докторе, можем ли да започваме? Моля, събра кураж Хулка. Така ли да седя, или да се... Както искате, докторе, и без това ви снимат 5 камери, а ние ще си изберем тази, която ви е хванала най-добре. Хладеко гледа студиото, кимна на хората зад стъклото на режисьорската кабина и плесна с ръце. Започваме. Следващият гост на вечер, предназначена само за вас е доктор Иржи Хулка, кандидат на науките. Всички вие сигурно познавате доктор Хулка, ако не по физиономия, то несъмнено благодарение на неговото последно откритие. Без преувеличение мога да кажа, че участието на такава забележителна личност в нашата програма е чест не само за мен, но и, сега говоря и от ваше име, за цялата многобройна общност на телевизионните зрители. Блестящите, необикновено бели зъби се оголиха не срещу камерата, а срещу лицето на доктор Хулка, който в същия миг, кой знае защо, си даде сметка колко износен е този самоуверен човек. Докторе, можете ли да обясните на мен и на зрителите как стигнахте до вашето сензационно, без преувеличение гениално откритие?
Имам предвид драмата, която сте изживявали, когато сте разкривали тайните на природата, когато сте превъзмогвали закостенелите възгледи на хора, от които сте заобиколен. Крайно вълнуващо е да го чуеш от самия автор на откритието. Доктор Хулка си поедах и подхвана научение на изуст текст. Знаете ли, не се касаеше толкова за драма, колкото за прецизна, изнурителна работа. Когато с колегата в Ризек открихме факта, че нашите сонди престават да действуват в резултат на някаква закономерност, ние естествено започнахме да мислим от какво се поражда тя. И забелязахме, че причината може да е в луната на тази планета. Разбира се, предположението е едно, а доказателството – друго. Да стигнем до него означаваше месеци на обстойно, мравешки упорито събиране и изследване на факти и търсене на привидно невъзможни взаимозависимости. Усърдие и фантазия, ето изискванията към откривателя. Колко пъти съм казвал на колегата Вохри. Разбира се, не бива да забравяме вашия млад помощник, надеждният учен Томаш Вохризек. За него, казано без преувеличение, работата с вас е била добра школа, нали? Човек не бива прекалено да се хвали, но мисля, че научих на нещо нашия Том, така в института наричаме колегата Вохризек. Поне се стараех да му предам всичко, което аз самият знам. Колко пъти съм му казвал, че ученият никога, никога не бива да се поддава на изкушението преждевременно да генерализира, т.е. да обобщава събраните факти, никога не бива да се поддава на илюзията, че вече всичко знае и може да прави изводи. В науката важи едно правило, казвах му аз, 100 пъти мери, преди да отрежеш, защото иначе може да се посрамиш. И за... Това, разбира се, е много вярно, без преувеличение, истински афоризъм. Но, докторе, нашите зрители сигурно проявяват интерес към мига, когато в главата ви е блеснала първата мисъл, прераснала после във вашата революционна теория. Така да се каже, бихме искали да надникнем под повърхността на фактите, да разкрием деликатната и сложна душа на учения, ако мога да се изразя по-поетично. Кажете ни нещо по този въпрос. По стечение на обстоятелствата много добре си спомням този миг. Помогна ми малко една случайност. Защото този ден... Да, случайността, която винаги помага на подготвените. Не бъдете толкова скромен, докторе. Да, точно така, впрочем не, накратко, имам двама сина-близнаци и този ден жена ми се обади, че била с тях на лекар, а той я изпратил в инфекциозната болница, защото имали скарлатина. Впрочем така ми каза жена ми. Лекарът изразил само съмнение. Разбирате ли, от пръв и сигурно повърхностен поглед е направил извод за болест, която има такива и такива признаци. И чисто и просто изпратил момчетата в инфекциозното отделение, там да предприемат нещо, най-вероятно е имал предвид пълно, задълбочено изследване, което точно да определи дали действително се касае за скарлатина или не. Жена ми обаче приела за окончателен неговия повърхностен извод, на който и той самият навярно не би държал, и отчаяна ми позвани да ме пита какво да прави. Ева, казах и, докато не знаеш със 100% сигурност, че това не е нищо друго освен скарлатина, значи не е скарлатина. Но можете ли да убедите една жена, още повече майка? Тя си знаеше своето. Фактите не я интересуваха, стигаше и страхът. Така че... Много добре. Факти, факти, факти. Без преувеличение, те са алфата и омегата на научната работа, и ето това, уважаеми зрители, би трябвало да запомним всички. Вашите момчета, разбира се, оздравяха, нали? Да, още след няколко дни, беше обикновена ангина, която прилича на скарлатината по един единствен признак. Но това не е главното. Точно тогава с колегата Вохризек започвахме да работим върху проблематиката на сондите и аз си казах, че в никакъв случай не бива да правим преждевременни изводи, защото признаците може да се окажат второстепенни. Ако съдехме по повърхностните резултати от изследванията на планетата по онова време, ние спокойно можехме да кажем, че вероятно прословутите зелени човечета крадат нашите автоматични сонди и дори палят огньове под тях. Защо не, нали индикаторите наистина регистрираха рязко покачване на температурата? Напрегнатият съсредоточен израз изчезна от лицето на доктора. Но вместо да се задоволите с подобно евтино обяснение, вие започнахте с най-важното, с издирването на взаимните зависимости, така ли? Ами да, нали през всичкото време говоря за това.
Просто обърнахме внимание на зависимостта между периода, през който Луната на Омикрон обикаля около планетата, и времето, когато отделните сонди престават да действуват. Сега вече можем категорично да заявим, че теорията на Хулка, Вохризек за приливите е доказана. Защото установихме по безспорен начин, че спътникът на планетата е с много плътна маса и понеже се движи сравнително близо около Омикрон, в резултат на гравитацията се получават приливи. Накратко казано, можем да си ги представим като приливите и отливите на Земята, само че нашата Луна не е в състояние да раздвижи твърдата почва, а само водата. А на Омикрон слабата кора на планетата се пропуква и пропада, при което се излива нажежена магма, така че в зависимост от движението на спътника около планетата непрестанно се образуват нещо като вулканични кратери. Този непрекъснат, повтарящ се на всеки 243 часа цикъл трудно ще позволи някога върху повърхността на Омикрон да се образува твърда кора. В резултат на това можем да предположим, че на Омикрон не може да възникне живот, поне в нито една от формите, подобни на човека. Защото той никога не ще издържи такива резки температурни промени, до каквито редовно се стига на планетата. Тази теория. Наистина, докторе, мога само от името на всички телевизионни зрители да ви поздравя. А вие, приятели, коментаторът Хладек се обърна отново към първата камера, сигурно ще се съгласите с мен, че примерът на доктор Хулка най-добре илюстрира важността на точния и надежден извод. Едва когато опознаем със сигурност всички факти, можем да правим заключения, които няма да представляват само безплодно фантазиорство. А сега заедно с групата за традиционна поп-музика на Петър Спален и нека пожелаем на двете момчета на доктора и на всички негови сътрудници успехи, никаква скарлатина, ха-ха-ха. Червената светлинка на камерата угасна, подир няколко секунди я последваха и лампите. В студиото настана неестествено спокойствие. Беше чудесно, докторе. Хладек плесна бодро доктора по гърба. Докторът унило кимна. За разлика от коментатора, той имаше чувството, че съвсем не беше чудесно. На разстояние много светлинни години от Земята могъщият Уйоп, храненикът на Великия Червен Бог, победител на Малкия Сребърен Бог и неговите пратеници, спеше спокойния сън на здрав мъж. Произходът на хосковецовите кучета. Във вторник, малко преди 11 часа през нощта, доцент доктор Иржи Хосковец, кандидат на науките, реши, че повече няма да се колебае. Всички опити с избраните животински видове, от простите членестоноги до кучето пишкот, чийто двойник заедно с напълно идентичния му оригинал от известно време измъчваше бедната госпожа Хосковецова, приключиха отлично. Разбира се, може да се възрази, че след кучетата би трябвало да последва опит с животно от рода на маймуните, с някое шимпанзе например, но доцент Хосковец знаеше защо се отказва от него. Първо, беше съвсем сигурен в резултата, второ, не бе застрашен ничий живот, а тъкмо обратното, и трето, да се намери маймуна бе много по-трудно, отколкото да се намери човек. Доцент Хосковец се усмихна доволен. Най-сетне, след 12 годишна работа, работа ли? Каторжен труд. Неговата апаратура е съвършено подготвена за клониране на човек. Разработеният от него метод не го подведе при нито един от опитите. Колко велики мъже са мечтали за този миг. Стюарт със своите гигантски морковени клетки. Гордон и неговите жабешки яйца. Кой казал, че решението ще се намери тук, в Прага, в винохради, на третия етаж на биологичния институт? Някакъв си Хосковец. Но сега трябва да побърза. Ами ако и някой друг е стигнал толкова далеч? Например, Визнер, на него никога не му липсват идеи. Научният съвет на института ще се събере след 3 седмици, до тогава той трябва да приключи. А как ще го назове? Хомункулус. Уф, звучи ужасно. Клоновец. Не, това е още по-лошо. За сега не беше мислил за названието, но то трябваше да звучи хубаво и при това да бъде точно. А също да се произнася лесно от всички. Той стана и разкопча ризата на врата си. От приятното чувство, че най-сетне е постигнал целта си, се беше разгорещил. Погледна часовника. След 10 минути ще стане 11:30, вече трябва да си върви у дома. Огледа лабораторията. Поне ще му обзаведат както трябва тази бърлога. Славата си е слава. Може би ще му дадат още едно помещение. И инкубатора, за който моли от 3 години. И преносим микроскоп. И 3 пъти по-голяма дажба амини. И нуклеинови киселини, които вечно не достигат. И рибози.
Ядоса се. Ако разполагах на време с всичко, което ми беше нужно, и не трябваше толкова пъти по цели месеци да прекъсвам работата си заради идиотския материал, всичко можеше да стане още преди 2 години. Или дори по-рано. Той смачка цигарата в Петриевата паничка и потърси кошчето за буклук. После се сети, че както всяка вечер, чистачката Мраскова го изнесла пред вратата. Днес това не му пречеше. Той отвори прозореца, взе Петри и той вместо да го изсипе върху корниза, както правеше обикновено, замахна юнашки и го запрати с все сила в далечината. Почака малко, докато изтрещи, счупеното носи щастие, но чу само леко шляпване. Беше разочарован, но и доволен. Виж ти, не е толкова зле, щом все още може да прехвърли бетонния паркинг. Съблече бялата престилка и небрежно я метна върху облегалката на стола. Взе си чантата и провери дали работят приборите, които не биваше да спират и през нощта. С привично движение напипа в джоба си от връзката ключове точно този, който му трябваше, угаси лампата и излезе. Докато заключваше, си помисли, че все още не знае кого ще клонира. Госпожице Бурдова, какво правите в момента? Преписвам циркуляра от катедрата, господин доцент. Кощялова е болна, трябваше да я заместя. Но най-късно след час ще приключа. Тя помълча, после добави, необходима ли съм ви? Ами, нещо. Имам нещо за вас, госпожице. Но ще ви се обадя, когато се освободите. Ще ви позвъня сама, господин доцент. Веднага щом се отърва от тази работа. Знаете ли какво, каза доцент Хосковец необикновено живо, не се обаждайте, а елате направо горе. Така ще бъде по-добре. Както искате, господин доцент. Веднага щом свърша, ще дойда при вас. Доцент Хосковец подържа още малко слушалката до ухото си. Впери невиждащ поглед в бюрото пред себе си, на което имаше лист, хартия, изписан с ситни букви. Само имена, отгоре до долу. От ранна сутрин ги оглеждаше, обмисляше всички за и против и едно подир друго ги зачеркваше, докато накрая остана едно единствено име в тройна рамка. Бурдова, вътрешен номер 165. Въздъхна уморено и погледна към парка пред сградата на института. Бетонният паркинг беше дълъг 30-35 метра. Добре, че с нощи не улучи с глупавото Петри някоя от колите, които остават там и през нощта. Не беше никак лесно да избере подходящ кандидат. Осъзна го още сутринта. Разбира се, най-просто ще бъде да клонира себе си. Но ако иска да представи резултата пред обществеността, не може да избере този път. Седеше сам в малкия си кабинет до лабораторията, беше изгонил своя асистент в медицинската библиотека. Едва попладне му стана съвсем ясно, че обект на заключителния експеримент може да бъде единствено госпожица Бурдова, секретарката на отдела, негова и на колегите Визнер и Киселак. Доцент Хосковец познаваше госпожица Бурдова, откакто започна да работи върху проблемите на клонирането, от времето, когато веднага след матурата тя постъпи за 1 година в института като помощна сила в администрацията. Имаше амбицията да следва английска филология и на другата година отново се яви на приемните изпити в факултета. Не можеше да се каже, че знае английски по-зле от останалите кандидатки, но на това момиче щастието някак му изневеряваше и като не я приеха и втория, и третия път, тя предпочете да не прави повече опити. Яви се на държавен изпит в езикова школа и след като окончателно реши да остане в института, бе повишена от помощна сила в администрацията в секретарка на отдела. Биологията, химията или физиката не я интересуваха, но тя свикна с хората около себе си, а и те с нея. Същите трудности като в университета госпожица Бурдова срещаше и във всичко останало. Може би се беше родила под някоя съвсем обикновена звезда, та при кръщението си бе получила най-незначителни дарове. Не беше нито умна, нито глупава, нито красива, нито грозна, нито висока, нито ниска. И това изброяване можеше да продължи до безкрайност. Ако имаше нещо съвършено в нея, то беше тъкмо нейната незабележимост. И въпреки, че никога не си гризеше ногтите и държането и не беше предвзето или непоносимо, тя не успя да се омъжи и изобщо не умееше да примамва мъжете. Това дълго не й правеше впечатление, но когато наближи 30-те, доцент Хосковец долови по-скоро с шестото си чувство, отколкото от самата нея, че самотата започва да й тежи. От сега нататък работите ти ще вървят все по-зле, помисли си той тогава, и как ли ще се справиш?
После я забрави, защото главата му беше пълна с съвсем други неща и в нея не беше останало място нито за млади, нито за устаряващи момичета. Такъв си беше доцент Хосковец. Сухата наука му се струваше по-разбираема и по-важна от хората. Сега обаче госпожица Бурдова се оказа много подходяща. Преди всичко нямаше съпруг и деца, за които клонирането й би могло да бъде неприятно, а доколкото знаеше, родителите й бяха починали преди няколко години. Но предимствата на госпожица Бурдова не се състояха само в това. Тя работи в самия институт, един етаж по-надолу, мислеше си доцент Хосковец, следователно на никого няма да прави впечатление, че прекарва при него часовете, необходими, за да вземе клетки от отделните й тъкани. Още повече, тя ще бъде на разположение през всичкото време, докато трае опитът, за да може той да сравнява, коригира, преценява. Не е приказлива. Решително нищо лошо няма да стане, приключи разсъжденията си той, ако именно тази съвсем приятна 30-годишна жена се появи на света още веднъж. Накратко казано, ще се появи още една госпожица Бурдова и отделът ще разполага с две секретарки, които ще имат по-малко работа. А може би другата ще бъде по-щастлива и ще я приемат да следва английска филология, поне задочно. Или ще се омъжи. Сега оставаше само да я убеди. И тук доцент Хосковец не се съмняваше в успеха си. Нали през всичките тези години тя никога нищо не му бе отказала, независимо дали ставаше дума да препише на машина цяла грамада негови драсканици за утре до 9 часа. Да му приготви специалната тонизираща смес от кафе и чай 2 минути след като е свършило работното и време, или да изпълни некавалерската му молба да изтича до магазина под аркадата 150 грама мортадела, 2 хлебчета и бутилка 12% бира, не се сърдете, госпожице, но нямам време. Понякога двамата разговаряха, той снисходително и разсеяно, тя с определено почитание към учения и началника. При това той вече не е някой развей прах, така че може би импонира и като мъж. Той стана от бюрото си и мина в съседната лаборатория. Взря се в неясното си изображение в стъклото на дайджестера. Малко е напълнял и косите му отстъпват назад към темето, но все още не изглежда чак толкова зле. Погледна часовника. Ако госпожица Бурдова приключи до 2:30, ще могат да започнат още днес. Госпожица Бурдова седеше на самия край на кръглата лабораторна табуретка и гледаше ту дъгичките на ноктите си, ту върховете на обувките си. Не изглежда зле, помисли си доцент Хосковец. Струваше ми се, че знаете повече за това, което се върши в института, каза почти строго той. Та вие, госпожице, работите тук над 10 години. Тя сви рамене и вдигна поглед към него. Защо трябва да се интересувам? Никой никога не разговаря с мен за работата в института. Аз само преписвам на машината каквото трябва, обслужвам телефона и се грижа за пощата, варя кафе. На пръв поглед като че ли не правя нищо, но опитайте и вие и ще видите, че няма да се спрете целия ден. Толкова неща трябва да помня, че като чуя нещо в повече, с удоволствие го забравям. Е, да, каза доцент Хосковец неопределено. Не беше помислил за подобно усложнение. Наивно предполагаше, че най-напред ще помоли госпожица Бурдова за пълна дискретност, а после с няколко изречения ще я запознае с проблематиката на своите опити. Тя ще бъде изумена, че ще сътрудничи при такъв важен експеримент, ще позволи да й вземе образци от тъканите и след един ден ще се срещнат, за да продължат. Но за сега се беше изпълнила само първата точка. Госпожица Бурдова обеща, че ще мълчи, без и да подозира за какво. Значи вие не знаете абсолютно нищо за клонирането. Доцент Хосковец примирено се отпусна на разклатения стол до старата мивка. Тя завъртя глава. Почти отчаян, той погледна към тавана. Вижте какво, госпожице, клонирането е. В известна степен става дума за определена форма на размножаване. Но на безполово размножаване, да сме наясно. Госпожица Бурдова се изчерви леко. Май не започнах много добре, помисли си Хосковец. Госпожице Бурдова, моля ви, обяснявам на най-строг научен език. И подчертавам, че става дума за безполово размножаване. Биолозите отдавна са установили, че като се вземе цвекло. Той се сепна. Примерът му се стори толкова глупав, колкото и този с пеперудите. Изкашля се нервно. Да опитаме отново. Обърна се заедно с стола си към прозореца, за да не трябва да гледа госпожица Бурдова. Разбирате ли малко от градинарство?
Ако е така, сигурно знаете какво значи вегетативен метод при отглеждането на цвекло. Взема се късче, да речем, от цвекловата грудка, засажда се и отрезенчето израства ново цвекло. А сега си представете същото с живо същество. Или дори с човек. Сравнението наистина не е най-точно, но става дума за нещо подобно. Той огледа госпожица Бурдова. Тя седеше на табуретката и притискаше с ръце коленете си. Приличаше или поне успешно се преструваше на прилежна ученичка. По време на Втората световна война някой си професор Стюарт започва да прави опити с клетки от морков. Поставя ги в хранителен разтвор и наблюдава какво ще стане. Като прибавя в разтвора кокосово мляко, клетките изведнъж започват да растат необикновено бързо и да се размножават. Стюарт продължава опитите и в резултат освен множеството странни изроди се появява и малък морковен ембрион. Просто от една клетка израстват много други, съвършени моркови, точно такива, каквито е можел да отгледа по обикновен начин в градината си. Разбирате ли? Тя кимна. Да, наистина е мълчалива. Естествено, опитите на Стюарт са само началото. Като него започват да експериментират цяла редица учени. Опитват се вегетативно да размножават не само растителните, но и несравнимо по-сложните животински тъкани. Знаете ли каква е била тяхната цел? Един ден да постигнат това чудо из човека. Госпожица Бурдова май вече започваше да разбира. С течение на времето са открити редица неща. Например, че всяка клетка, макар и да е само безкрайно малка частица от високо специализирана тъкан, успява по някакъв начин да запази в себе си всички необходими данни за целия сложен организъм. Така че проблемът бе как да се застави клетката да върви по обратния път, от специализация към универсалност, да се получат от нея всички възможни информации, а след това да бъде оставена да се размножи в цяла редица специфични клетки. Беше необходимо да се създаде среда, в която клетката да предприеме този сложен път и да освободи информацията така, че накрая от нея да възникне самостоятелен индивид или евентуално неограничен брой индивиди, които ще принадлежат към една група, т.е. клон. Членовете на този клон са абсолютно еднакви, винаги и във всичко, като еднояйчни близнаци. Знаете ли колко си приличат еднояйчните близнаци? Тя кимна и се усмихна. Разбира се, господин доцент. Аз съм единствено дете на родителите си и като малка много исках да имам сестра, която толкова да прилича на мен, че хората да не ни различават. Той едва не се разтрепери от радост, но не се издаде. Сякаш самото провидение му беше изпратило госпожица Бурдова. Така че вие сте идеален материал за експеримент, подхвана той, но тутък си се сепна. Исках да кажа, че с вас отлично ще си сътрудничим, госпожице. Тя поклати глава. Няма, господин доцент. На вас ви е необходимо опитно зайче, а това задължение не е предвидено в трудовия ми договор. С енергично движение тя придърпа полата си на коленете, стана и се запъти към вратата. А сега моля да ме извините, имам още много работа. Ако се нуждаете от нещо, което наистина мога да направя за вас, ще го сторя с удоволствие. Доцент Хосковец се оказа по-бърз от нея. С три младежки скока той стигна до вратата, хвана здраво дръжката, бръкна в джоба си и светкавично измъкна връзката ключове. С ловко движение пъхна в бравата точно този, който му трябваше, превъртя го и победоносно пусна отново връзката в джоба си. Едва след това се свлече на пода, болката в глезена му беше прекалено остра. В погледа на госпожица Бурдова имаше страх, примесен с съчувствие. Доцент Хосковец почти патетично протегна ръце към нея. Не, трябва да ме изслушате до край. Клонирането не е нещо извратено, госпожице. Той е осъществената мечта на хората за сътворяване на човек. Докато говореше, той се опита да стане. Изсъска от болка и веднага се хвана за най-близкия пулт с апаратура. Изкълчих си кръка. Проклет глезен, ужасно ме боли. Сигурно е кръвоизлив, каза госпожица Бурдова. Трябва да ви види лекар. Ще извикам някого. За Бога, не дайте. Задържа я той. Трябва да ме изслушате до край. Като стенеше силно, подскачайки на един крак, той стигна до стола и внимателно се отпусна на него. Поне сега няма да се страхувате от мен. После му хрумна дали госпожица Бурдова не смята, че се преструва. Вижте, наистина ме боли, каза той и повдигна крачула на панталона си. Глезенът здравата беше отекъл. Много неприятно, заяви уклончиво госпожица Бурдова.
Искам да ви кажа още, че върху проблема за клонирането в института се работи през цялото време, откакто сте при нас. А също, че сме отишли дяволски напред. Първи сме в света. Той си поедах. Знаете ли, преди време ми хрумна идея, която изглеждаше безсмислена, но аз опитах. И се оказа, че това е била последната структурна частица, която ни липсваше. Не ме питайте защо не съм го обявил, не бих могъл да ви дам разумен отговор. Най-вероятно защото ме бе обзело желанието да довършва всичко сам, с собствени сили, както старите откриватели и изобретатели, които са работили върху своето дело сами и до край. Не можете да си представите колко усилия ми бяха необходими, за да запазя всичко в тайна. Но сега вече постигнах целта. Разработих не само собствен метод за клониране, но и начин за многократно ускоряване на процеса. Имам хранителен разтвор, в който клетките се развиват по-добре, отколкото в нормална среда. Конструирах апарат, който работи не с една единствена или няколко еднакви клетки, а култивира независимо една от друга тъкани, взети от десетки най-различни части на тялото, така че в резултат се получава многократно коригиран и абсолютно безпогрешен изходен ембрион на изкуствен организъм, напълно еднакъв с оригиналния образец. Аз мога да размножа ембриона в безброй екземпляри, мила госпожице Гордова, всичко това, и той гордо разпери ръце, цялата лаборатория и още нещо там зад стената, представлява моят апарат. Тя се огледа, но металните шкафове, стъклените съдове, плетениците от тръби и кабели, екраните и всевъзможните таблици, изглежда, не и говореха много. Искате ли да имате куче? Попита неочаквано доцентът. Не, каза тя. Живея сама. Няма кой да го извежда на разходка. Жалко. Ако поискате, за 2 дни ще ви го приготвя. После самокритично се поправи. За 4. За пишкот ми беше необходима седмица, но сега ще успея за 4 дни. Тя го погледна с недоумение и леко отвращение. Пишкот е моето куче, нали знаете? Черен помияр, с бял нагръдник. Приготвих му, искам да кажа, създадох му толкова точен двойник, че аз не ги различавам. А мога да направя същото и с човек. Така че с вас бихме могли. И той вдигна умолителен поглед към нея. Съжалявам, господин доцент, но на мен това не ми харесва. Опитайте с някой друг. Той въздъхна. Аз толкова разчитах на вас. Вие сте моята най-добра сътрудничка. Трябва да опитам да подходя по-женски, хрумна му изведнъж. Помислете за хората, госпожице. В моя апарат могат да се култивират не само цели организми, но и отделни части от тях. Знаете ли колко хора ще бъдат спасени от смърт по този начин? Неизлечимо болни, тежко ранени. Всеки ден по света умират хиляди пациенти, защото престават да работят техните бъбреци, сърце, дробове. Този апарат ще им направи сърце, ръце, всичко, каквото им е нужно. Не е ли чудо? И не е ли чудо цялата бъдеща епоха на наново сътворени хора, избрани измежду най-красивите и най-съвършените? Ами безсмъртието? Той се хвана за мивката и снижи гласа си до поверителен шепот. Аз ви предлагам безсмъртие, госпожице Бурдова. Вие никога няма да умрете, защото вечно ще живеете във втори, трети или по-нататъшен екземпляр. Ще бъдете клонирана до безкрай в качеството си на първия човек на Земята, открил пътя на новата епоха. Боже Господи, никога не съм бил толкова словоохотлив. Ще бъдете като онова средство. Името някак изхвръкна от главата му. Като средството Макрополос звезда, каза госпожица Бурдова. Тези неща пък тя ти разбираше по-добре. Звезда средството Макрополос, пиеса от Карел Чапеба. Пере. Да, Макрополос. И така, искате ли? Емилия Марти е била нещастна заради своето безсмъртие, господин доцент. Не искам. Той се натъжи. Значи вие не ми вярвате. Но почакайте, аз ще ви убедя. Само да ви покажа как се прави. Опита се да стане, но лицето му се изкриви от болка. Бъдете така добра да бръкнете в бокса вляво. Там имам някои клетки от пишкот. Тя не се и помръдна и той трябваше да откуцука сам до апарата. Сръчно отчупи гърлата на няколко ампули и с помощта на стола с голямо усилие се премести на другия край на своя лабиринт от стъкло и метал. Госпожица Бурдова не можеше да види иззад гърба му какво прави там, но след малко дочу слабото бръмчене на някакво моторче. Една от високите метални кутии започна бързо да вибрира. Виждате ли? Тя не виждаше нищо освен блестящия екран, на който се движеха няколко черни точки.
Тръгна вече. Извика радостно доцентът. Ръцете му се движеха бързо по панела на компютъра, той настройваше секторите един подир друг. Вече се готви. Бедната Анешка ще получи трето куче. В този миг някой силно разтърси дръжката на вратата и в ключалката издрънча ключ. Двамата се вкамениха. На прага застана асистентът Чижек. О, каза той глупаво. Случайно да е бил тук колегата Дворжак. Колегата Дворжак само преди месец беше заминал на 6-месечен стаж в Ленинград, така че Чижек дори не почака за отговор и се изпари. Няма що, чудесно ме подредихте, каза сърдито госпожица Бурдова. Чижек ходи селишка от шестия етаж. Утре целият институт ще знае, че съм била заключена тук с вас. И тя тресна вратата след себе си. Доцент Хосковец с огорчение си спомни, че в своите обяснения беше пропуснал един много важен факт за безболезнения метод на вземане на клетките, който му струваше толкова труд. Госпожица Бурдова беше права. Още същата вечер по телефона Чижек разказа всичко на своята бъбрива Елишка, която едва дочака утрото, за да може да сподели с многобройните си приятелки още топлата новина за това, как стояха работите с старомоминството на госпожица Бланка Бурдова и почтеността на улегналия 60-годишен доцент Индржих Хосковец. Доцентът докоцука в института едва по обяд. Кръкът му до коляното бе стегнат в гипс, а като ходеше, се опираше на здрав бастун, с който му бяха услужили в хирургическото отделение и който трябваше да върне след 3 седмици, когато щяха да му свалят гипса. Мисълта за госпожица Бурдова и за това, как да я убеди да се подложи на експеримента, не му излизаше от главата. С известна горчивина стигна до извода, че явно не знае как да се държи с жените. Изведнъж му хрумна, че тогава, преди години, очевидно не той се бе оженил за Анешка, а тя за него. Този факт го изпълни с плахо объркване. Разбира се, по въпросите, отнасящи се до жените, той можеше с доверие да се обърне към асистента Чижек, когато много пъти се канеше да упрекне за прекаления му интерес към така наречения нежен пол. Ала Чижек беше последният човек, комуто доцент Хосковец можеше да се довери, макар и по толкова дребен проблем. Следващите дни нанесоха нов удар на доцент Хосковец и госпожица Бурдова. Защото новината, че доцентът е женкар, който кара втора младост и се затваря в лабораторията си с странната секретарка Бурдова, стигна и до самите тях. Гласът народен вече бе успял да се раздели на два лагера. Първият, представляван предимно от научните кадри, следователно от мъжете, намираше, че доцентът всъщност е юначага и защо пък да не е. Другият, защитаван по-специално от административните служители, шумно съжаляваше госпожа Хосковецова и осъждаше ушки младата Бурдова, която се примирява да ходи с един стар плешив козел. И така, тяхната връзка, макар и в действителност отчайващо неуспешна, бе здраво запечатана от околните. Ни най-малко не помагаше фактът, че госпожица Бурдова оплашено бягаше на страна винаги, щом чуеше някъде на другия край на коридора глухото почукване на бастуна на доцента. Ни най-малко не помагаше и това, че доцентът хладнокръвно се преструваше, че никога не я вижда. Всичко се приемаше като доказателство за необикновената лукавост, с която укриват пред останалите своята връзка. Дискусиите на тази тема приятно освежаваха скуката на работния ден. Мъжете, които преди при среща едва поздравяваха госпожица Бурдова, сега предизвикателно я гледаха право в очите, сякаш искаха да доловят в тях поне следа от страстта, разпалена от доцента. Госпожица Бурдова, която не беше свикнала на такова внимание, свеждаше поглед и още по-бързо се устремяваше към своята самота. Но след преживяната криза упоритият доцент скоро си възвърна равновесието. Заради някакви си клюки все пак няма да погребе 12-годишния си непосилен труд. Тъй като не можеше по друг начин, той се обаждаше на госпожица Бурдова по телефона на вътрешен номер 165 отново да обмисли неговото предложение. Покания да дойде и да види забележителния екземпляр на пишкот, който междувременно се беше родил в неговия апарат, но госпожицата не прие. Тогава той отведе кучето при Анешка от дома, а на госпожица Бурдова анонимно изпрати копия от няколко свои труда и старата Халданова философска студия за предимствата и рисковете на клонирането. Всичко му беше върнато обратно. На госпожа Бурдова и бе дошло до гуша от срама, който той и бе причинил.
когато най-сетне подир 3 седмици доцент Хосковец, вече без гипс и бастун, седеше на заседанието на научния колегиум, където според първоначалния си проект възнамеряваше да изнесе доклад за великолепното си откритие, в главата му се породи съвсем нов план. През всичките 3 часа той упорито мълчеше и гледаше пред себе си. Беше го правил и преди, но сега всички предположиха, че мълчи и гледа замечтано в далечината, тъй като го занимава мисълта за нещо друго, а не за наука. Предположението беше вярно само отчасти, защото никой от членовете на колегиума не знаеше в какво всъщност се изразява връзката му с госпожица Бурдова, както и никой не предполагаше за какво мисли доцентът през всичкото това време. Той се сгуши до глоговия храст край самата пътечка, която служителите на института бяха отъпкали в тревата между дърветата, за да съкратят пътя си до автобусите за Дяблица и Страшница. Мракът тук беше непрогледен, откъм близките клозети идваше неприятна миризма и човек трябваше да стъпва внимателно. Доцент Хосковец бе прекарал в храстите 2 вечери. Но и вчерашния и миналия ден госпожица Бурдова бе минала от тук в неподходящ момент. Първия път на паркинга някой запали фаровете на колата си и освети великолепно сцената на замисленото действие, а втория, на близкото дърво се опря любовна двойка и се задържа там дълго след като госпожица Бурдова мина и се качи на своя автобус. Доцент Хосковец се боеше да помръдне, да не би да го помислят за крадец, и трябваше да остане в храстите, докато двамата си отидат. Днес отново беше готов да се мъчи и нямаше да се откаже нито утре, нито в други ден. Ще идва търпеливо тук, докато не настъпи желаният миг. Тогава ще изскочи от храстите, ще размаха торбата с добре трамбован пясък, беше я ушил дома от груб платия, бе натъпкал на детската площадка пред блока и заплашително ще каже: «Стой! Сега, госпожице, с добро или с зло, ще дойдете с мен. Ще ви взема образци и толкова. Изобщо не боли. Някога ще ми бъдете благодарна». А ако не го послуша, ще я удари с торбата по тила, но внимателно, за да не я убие, а само да я замае. Тя ще падне на земята, той ще я замъкне в хръстелака, а после заднишком през малката вратичка при парниците, къде я отнесе в института. Щом в лабораторията и вземе образци от тъканите, ще я пренесе в кабинета си и там милата госпожица Бурдова ще стои затворена през всичките 14 дни, докато в апарата расте нейната двойница. Както сам си признаваше, за тази фаза неговият план губеше точните си очертания, но все пак доцентът беше сигурен, че успешното начало на акцията ще отстрани всички трудности. В далечината дочу как по цимента почукват дамски токчета. Беше се научил отлично да ги различава от мъжките обувки. Надзърна внимателно от укритието си и отново се притули. Все още не беше госпожица Бурдова. Представяше си я как сега си сваля бялата работна престилка, умива си ръцете и ги изтрива в кърпата с размазания печат на института. После се сресва пред огледалото и слага на очите си модерните сенки, взема от окачалката пълтото си с стръгане на яка, плетената шапчица и изважда рукавиците от чантата си. Изведнъж си даде сметка, че доста много неща знае за нея. В продължение на 10 години я беше смятал за съставна част от пишещата машина и за полезна помощничка при неприятни положения. Сега изведнъж се оказа, че знае как тя се облича, какви цветове предпочита, какви шапки носи. «Вглеждам се в нея повече, отколкото трябва», каза си той. «Веднъж да мине този експеримент». Стисна по-здраво торбата с пясъка и пробно се удари с нея по бедрото. В светлата ивица пред входа на института се появи силует, който той веднага позна. Госпожица Бурдова. Наоколо цареше тишината на големия град. Сърцето му заби силно, настъпваше решителният миг. Доцент Хосковец разгърна голите клонки на храста, изскочи на пътечката и с приглушен глас каза заплашително: «Стой! А сега, госпожице, ще дойдете с мен». Не можа да изрече нищо повече, защото госпожица Бурдова облещи очи като побъркана и изпищя пронизително: «А-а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 
станало късно. А-а-а-а! Викаше отчаяно госпожица Бурдова. Помощ! И с един скок изчезна в парка. Той се спусна след нея. Възрастта и оздравяващият крак му пречеха, но бегалката беше още по-зле, защото носеше модерни обувки с масивни подметки и 10-сантиметрови токове. Тя се препъваше в тъмния парк, блъскаше се в дърветата, оплиташе се в храстите.
С развят балтон доцент Хосковец стремително тичаше след нея. Когато най-сетне я сграбчи за ръкава, изпусна торбата с пясъка. Тя се мъчеше да се отскубне. Той с все сила я привлече към себе си. Пое си дъх, за да довърши изречението, но и сега не успя. Неочаквано госпожица Бурдова леко и отстъпчиво се отпусна в прегръдките му. Изгуби съзнание. Така ги намери след по-малко от минута милиционерският патрул, призован от вика на госпожица Бурдова. Значи вие, госпожице, твърдите, че този гражданин, заловен в момента, когато с физическо насилие ви е пречил да се движите свободно, при което сте загубили съзнание, не ви е нападнал, така ли? Госпожица Бланка Бурдова, вече умита, но все още с следи от преживените мигове по лицето, седеше на твърдия дървен стол пред бюрото на разследващия случая старшина от милицията. Да, да, ние имахме там среща. Той я погледна строго. Нима на срещите се вика за помощ. Госпожице, вие викахте така, че се чуваше едва ли не и тук, в участъка. Това беше само една шега, другарю милиционер. За да стане весело. Виках на шега. Като че ли за да? За да. Какво за да? За да. Не знам, аз. Е добре, само да не ми се разплачете тук. Знаете ли какво ще ви струва вашата шега? Тя поклати глава. Глоба от 60 крони. Госпожица Бурдова въздъхна облегчено. Но все пак трябва да съставим протокол, той стана и отвори вратата към съседното помещение. Извикайте тук гражданина. Напразно се помъчи да си спомни името му, е, този, дето е нападнал госпожицата. Не ме е нападал, подчерта тя. Добре, добре, кимна той. Видът на доцент Хосковец беше още по-жалък от тоя на госпожица Бурдова. Живо доказателство за това, че задържаните престъпници се чувствуват много по-зле от техните жертви. Все още не му бяха разрешили да се измие. Изведнъж се беше състарил и грохнал, сякаш цялото бреме на случилото се преди малко и на годините напрегнат труд се бе стоварило върху него в този миг. Госпожица Бурдова не можеше да откъсне поглед от трагичната му физиономия. Седнете, покани го старшината. Доцент Хосковец може би не го чу или просто не посмя да седне. Остана прав. Да не вземе да хвърли топа, помисли си старшината. Откачено старче, гони се с момичетата из парка, а после едва не го сваля инфаркт. По Китая стара мама, най-напред крещи като луда, а сега го гледа, сякаш е икона. Странно нещо е еротиката. Е, да съставим протокола, каза той. И бавно и прилежно започна да пише. Излязоха навън и тръгнаха по край редицата овехтели ниски жилищни сгради на границата между Винохради и Вършовице. Без дори да го осъзнава напълно, доцент Хосковец изпращаше госпожица Бурдова до дома й. Не можеше да се съсредоточи, само с невиждащ поглед, вперен напред, механично местеше крака по тротуара. Изведнъж чу, че госпожица Бурдова каза нещо. Трепна и я погледна. Извинете, бях се замислил. Но веднага се засрами, моментът не бе подходящ за плоски лъжи. Поправи се, всъщност изобщо не мога да мисля. Той спря и смело погледна госпожица Бурдова в очите. Моля ви, всъщност, защо постъпихте така? Защо не им казахте истината? Тя не отговори, само свира мене. Хосковец си поедах и с голямо усилие отново прояви малко мъжественост. Знаете ли, трудно бих понесъл мисълта, че сте го направили от състрадание. Но, господин доцент, не бъдете толкова чувствителен, каза спокойно и трезво госпожица Бурдова. Просто го направих. А и как друго я, че можех да постъпя? Кой щеше да довърши вашите опити? Тя се засмя. Интересува ме как продължавате. Намери ли се вече някой кандидат за безсмъртие във ваша интерпретация? С такива неща шега не бива, госпожице, каза доцентът, като се стараеше да говори с достоинство. Науката не го допуска. Науката е прекалено сериозно нещо и не е уместно тук. Не е уместно ли? Очуди се тя. Че нали заради нея двамата се озовахме в участъка. Така че май е уместно. А освен това, ако искате да знаете, вашето клониране сериозно ме заинтересува. Някъде дълбоко в душата на Хосковец трепна искрица надежда. Но защо да говорим за това тук, на улицата, каза госпожица Бурдова. Няма ли да отидем някъде на кафе? Намериха маса без покривка в ъгловата кръчма под дъгата. Доцент Хосковец си поръча халба бира, а госпожица Бурдова кафе и сладък вермут. Наистина имаше какво да си кажат.
Дебелият кръчмар хвърли върху тезгяха бялата салфетка в знак, че приключва, и редовните посетители започнаха да напускат. Доцент Хосковец и госпожица Бурдова продължаваха спокойно да седят. Ако можех да стана отново млад, мислеше си доцентът. Анешка нямаше да се омъжи за мен, а аз щях да се оженя за такава госпожица. Жалко, на 60 години любовта е фактор, пренебрегнат от статистиката. Знаете ли, Бланка обръщаше се към нея така от мига, в който чукнаха чашите си, че никога не съм мислил за тези неща. Искрено казано, изглежда, аз самият не съм го допускал. Мислех как моето откритие ще помогне на хората, какво приложение ще намери в медицината, как поне отчасти ще донесе безсмъртие на този, който държи на него или който го заслужи. Но това, което казвате... Не, никога не бих го позволил. Вие сте смешен, каза госпожица Бурдова. Нима някой ще ви пита. Ще наименуват на ваше име най-малко 200 площада, но с откритието ви ще правят каквото си искат. Трябва повече да четете, Чапек. Тя отпи от вермута и го погледна някак особено. Ако във вашия апарат може да се създаде цяло човечество от безсмъртни айнштайновци и вечно млади двойнички на Бриджит Бардо, тогава защо да живеем на този свят и ние? Нима ще заслужаваме някой да ни клонира? Защо ще живеем ние ли? Повтори удивен доцент Хосковец. Затваряме, господа, извика им кръчмарят по-високо, отколкото бе нужно. На автобусната спирка госпожица Бурдова се разсмя. А какво става с вашите кучета? Колко казахте, че сте сътворили досега? 3, отвърна с виновен тон доцентът. Миналата седмица направих още едно. Просто по навик. Така че заедно с истинския пишкот са 4. Не искаше да си представи какво го очаква вкъщи. Предпочиташе да мисли колко хубаво би било, ако все пак някога осъществи опита с госпожица Бурдова. Достатъчно беше само да поизмени малко апарата. Най-напред ще сътвори нея, после себе си, и двамата, по-млади, за да има много романтика в тях. По-младият Хосковец ще се влюби в по-младата Бурдова и двамата ще се вдигнат и ще заминат някъде надалеч, където никой никого не клонира. А двамата стари. Тях спокойно ще ги оставят тук, за да продължат да си живеят и никой да не бъде възмутен. Кой знае, може пък Бланка да се съгласи на това. Но не се осмели да я попита. Анешка още не беше си легнала. Даже не посмя да попита къде е бил толкова докъсно. Четирите черни едри кучета с бели наградници, напълно еднакви, весело подскачаха край нея и лаяха колкото им позволяваха техните съвършени гърла. Им държих, оплака се Анешка, тези кучета някой ден май ще ни съборят къщата. Прочете ли това, Бланка? Каза снажният, в най-хубавите си години мъж на младоликата жена, която наблюдаваше през прозорчето линията на крайбрежието, пробляскваща под крилото на самолета. Тя вдигна към него очи, отразяващи необикновената синева. Какво да прочета, Индржих? Той и подаде вестника и показа заглавието, което изпълваше повече от половин страница. Нашият кореспондент разговаря с челни работници от биологичния институт на академик Хосковец. Биологичната революция още не е приключила. Тя взе вестника и се зачете. В института на академик професор доктор Индржих Хосковец, доктор на лауреат на Нобелова награда, бащата на едно от най-големите открития на нашия век, метода за култивиране на органи от клетки на донорски организъм, се работи върху нови забележителни изследователски задачи. Безспорно най-интересно е изследването, ръководено от доцент Ярослав Чижек, К.Н., който развива по-нататък идеите на своя учител академик Индржих Хосковец. От клетки на човешкото тяло ще могат да се сътворят не само вече постоянно използваните днес НАР, Хосковецови органични протези, но и нови индивиди, способни на самостоятелен живот. Хилядолетната мечта за създаване на изкуствен човек ще бъде осъществена в най-близките години, ако не и месеци. По молба на ръководството на биологичния институт, изразена пред нашия кореспондент от доцент Чижек, вестникът ни обявява публичен читателски конкурс за най-добро наименование на изкуствения клониран човек. Това е единственият проблем, с който за сега се провалихме, заяви доцент Чижек, К.Н. За когото всички негови колеги единодушно твърдят, че наред с научната му ерудираност, чувството за хумор е най-ценното му качество. Виж го ти, Чижек. Неговите шегички винаги ми лазяха по нервите. Прочети и това, останалото е чиста скука.
На нашия кореспондент беше оказана също честта да бъде приет за малко от академик Хосковец, който е известен с това, че по всевъзможен начин избягва популярността и неохотно дава интервюта. Академик Хосковец се извини, не бил запознат обстойно с работата на екипа на доцент Чижек, тъй като многобройните му официални задължения и ръководенето на института сега му отнемат прекалено много време. Той заяви, че доцент Чижек е един от най-добрите му ученици и има пълно доверие в него. Академик Хосковец отказа да дискутира проблема за клониране на човека. Видя ли тази снимка? Не тая на Чижек с апарата, а другата, горе. Добре изглеждат, нали? Нашият фоторепортер засне академик Хосковец на разходка в парка пред биологичния институт. Както обикновено той бе придружен от дългогодишната си секретарка госпожица Бланка Бурдова и създадените от него кучета от нова порода, чието признаване тъкмо се обсъжда от Международната кинологска организация. Подробно описание и цветни снимки на кучето от породата, временно обозначена като Хосковецов пишкот, ще ви предложим в предпразничното си издание. Тя остави вестника на масичката между креслата. Погледна през прозорчето. Самолетът започна да се спуска, земята се приближаваше. Взе колана и го закупча.